16 глава. Знаех, че изглеждам ужасно, когато отидох на работа на следващия ден, с тъмни кръгове под очите и ожулена от мъжка брада по шията. Не ми пукаше. Не се бях чувствала до такава степен в мир със себе си от месеци. От години. Може би никога преди. Все още усещах тялото на Харди до своето, да не говорим за леката болка, която ми напомняше за всичко, което бяхме правили. Въпреки всички неща, за които можех и трябваше да се притеснявам, реших да се насладя на простичкото човешко удоволствие на жена, която са любили до край. Обади се и кажи, че си болна, прошепна Харди сутринта. Днес остани в леглото с мен. Не мога, възпротивих се. Имат нужда от мен в офиса. Аз имам нужда от теб. Усмихнах се широко при тези думи. За сега получи достатъчно. Харди ме дръпна върху гърдите си и ме целуна страстно. Още дори не съм започнал, заяви той. Всъщност се въздържах, понеже ти малко беше позагубила форма. Най-накрая се споразумяхме и двамата да отидем на работа, понеже беше петък и трябваше да свършим някои неща. Но след 5:30 вечерта щеше да започне уикендът. Сутринта, преди Харди да си тръгне, аз му приготвих омлет с 5 яйца, сирене и спанак, тънки резенчета бекон и препечени филийки. Омета и последната труха. В отговор на коментара ми, че ми е изпразнил хладилника, Харди отговори, че доста се е потрудил, за да ме задоволи, и че един мъж трябва да си поддържа силите. Усмихната влязох в тясното си кабинет, че и отворих лаптопа си. Реших, че съм в толкова добро настроение, че нищо не може да го развали. И тогава се появи Ванеса. Изпратила съм ти няколко имейла относно последните договори за поддръжка, оповести тя без никакво встъпление. Добро утро, Ванеса. Принтирай приложенията и направи копия. След час да са на бюрото ми. На всяка цена, наблюдавах я, когато се обърна да си върви. Почакай, Ванеса. Трябва да обсъдим нещо. Тя се извърна назад към мен, слисана от острия ми тон, и още повече от отсъствието на думичката моля. Да. Попита тя опасно благо. Не желая да даваш лична информация, свързана с мен, на никого. Затова ако някой те попита за домашния ми адрес или телефонен номер, не ги давай, без преди това да ме попиташ. Смятам, че от сега нататък това трябва да бъде стандартна политика за този офис в името на сигурността на всички. Тя театрално се ококори. Опитвах се да ти направя услуга, Хейвън. Бившият ти съпруг каза, че иска да ти върне някакви неща. Явно толкова си бързала да го напуснеш, че не си опаковала всичките си вещи, говореше меко, все едно се опитваше да обясни нещо на дете. Не се опитвай да ме поставяш в центъра на личните си проблеми. Не е професионално. Преглътнах мъчително и закопнях да й кажа, че не съм напуснала Ник, а че той ме е пребил и изхвърлил. Само че един от любимите номера на Ванеса беше да отправя обвинения с възможно най-благ тон, докато накрая не наговоря неща, които не съм искала. Вече нямаше да се хващам в капана. Освен това някои неща от личния ми живот нямаше да останат лични. Не си ми направила услуга, заявих спокойно. При Ник няма нищо, което да искам. А и ти не си в центъра на нищо, Ванеса. Тя поклати глава и ме изгледа с хладен поглед, в който се долавяше съжаление. Той ми разказа някои неща. За отношението ти към него. Беше много очарователен. И всъщност малко тъжен. Овладях горчивата си усмивка. Отношението към него? Ето така постъпват самовлюбените хора. Обръщат се към теб и те обвиняват, че си направил онова, което са сторили самите те, при това го правят толкова убедително, че накрая започваш да се съмняваш в себе си. Ник несъмнено разказваше наляво и надясно, че съм се държала зле с него, че съм го напуснала. Само че аз не можех да контролирам какво говори той, нито доколко околните да му вярват. Той може да бъде очарователен, съгласих се. Паякът умее да си плете мрежите. Съществуват две гледни точки към всяко нещо, Хейвън, от всяка нейна дума капеше снисхождение като прокиснал мед. Разбира се, но това не означава, че и двете гледни точки са верни, може би трябваше да си затворя устата тогава. Но не успях да се въздържа да не добавя, някои хора наистина са лоши, Ванеса. Не бих пожелала на никоя жена да бъде с Ник. Дори на теб, добавих мислено. Не си бях давала сметка колко си наивна, заяви шефката ми. Надявам се някой ден да се научиш да гледаш на света с малко повече изисканост.
Ще поработя по въпроса, отговорих аз, завъртях се на стола си и обърнах гръб. Не се очудих, когато Ник ми звънна към обяд. Вече се бях досетила, че ще вземе номера ми от Ванеса. Въпреки това обаче коремът ми се сби, когато чух гласа му. Как мина срещата ти с нощи? Попита Ник. Обзалагам се, че не е имало много разговори, след като си тръгнах. Не дай да ми звъниш в офиса, отвърнах кратко. Нито пък у дома. Жената може да иска само едно от фитнес маняк като онзи тип и то няма нищо общо с говоренето, продължи Ник. Подсмихнах се, наслаждавайки се на факта, че бившият ми съпруг се е почувствал толкова застрашен от Харди. Не е фитнес маняк, осведомих глас. По една случайност е доста интелигентен и умее да изслушва хората, което е приятна промяна. Ник сякаш не чу последната ми забележка. Дори не излязохте. Останахте в апартамента и ти си го оставила да те чука цяла нощ. Запитах се дали е наблюдавал жилището ми. Тръпки ме побиха от тази мисъл. Не е твоя работа, отговорих. Ще ми се да беше поне наполовина толкова охотна и докато бяхме женени. Но явно сложиш ли халка, ставаш фригидна. Преди щеше да ме заболи от тази забележка. Може би дори щях да повярвам, че съм фригидна. Но вече не се хващах на този номер. Познавах истинската същност на Ник, човек, който не беше способен да се интересува от никой друг, освен от себе си. Никога не бих могла да го променя или да го накарам да прозре недостатъците си. Ник просто искаше нещо. Той не разбираше себе си по-добре, отколкото една акула осъзнава защо иска да убива и да изяжда жертвите си. Просто така стояха нещата. Е, благодари на Бога, че си се избавил от мен, казах. Направи услуга и на двама ни и не ми се обаждай повече, Ник. Ами нещата ти. Гривната от леля ти. Ако за да я получа, трябва да те видя отново, не си струва. Ще я хвърля на буклука, мамка му, заплаши ме той. Ще я разглобя и. Чакаме работа. Затворих и се почувствах едновременно победоносно и гнусно. Реших да не казвам нито на Харди, нито на когото и да било за обаждането на Ник. И най-дребната провокация би била достатъчна за Харди, за да намери бившия ми съпруг и да го заличи от лицето на земята. И макар да нямах нищо против Ник да изчезне завинаги, нямаше да ми хареса да посещавам Харди зад решетките. През следващите две седмици научих много неща за Харди. Прекарвахме заедно всяка възможна минута, при това, без да го планираме. Просто той се превърна в човека, с когото исках да бъда повече от всичко. И най-удивителното беше, че явно и той се чувстваше по същия начин. Сякаш е прекалено лесно, споделих с Тод по телефона една вечер, докато чаках Харди да се върне от работа. Никакво бъркане в мозъка. Обажда се, когато е обещал. Идва на време. Истински ме изслушва. Той е. Ами съвършен. Направо е тревожно. Никой не е съвършен. Пропускаш нещо. Какво е то? Сигурно е отпуснат като кренвирш на коктейл. Не. Всъщност е точно обратното. Последва изразително мълчание. Тод, там ли си? Да, просто се опитвам да измисля основателна причина да продължим приятелството си. Ухилих се до ушите. Тод, завистта е толкова отблъскваща. Ще е от полза, ако ми кажеш едно нещо, което не му е наред. Един дребен недостатък? Лождах. Брадавици? Нещо, което да изисква спрей против гъбички? Космите по гърдите недостатък ли са? О, да, Тод явно изпита облегчение. Не мога да понасям окосмени гърди. Не виждаш очертанията на мускулите. Прецених, че е по-добре да не споря, макар да не бях съгласна. Имаше нещо безкрайно сексапилно и утешително да те притискат към широки и космати мъжки гърди. Хейвън, поде Тод по-сериозно, помниш ли какво ти казах за него? За това, че е сложен ли? Че е палав особняк? Да, това. Вярвам на инстинкта си, затова внимавай, скъпа. Забавлявай се, но си дръж очите отворени. По-късно размишлявах какво ли означава да си държиш очите отворени в една връзка. Не мисля, че идеализирах Харди. Просто много го харесвах. Харесваше ми как ми говори и дори още повече ми харесваше как ме слуша. Особено ми допадаше колко обича да докосва. Импровизирано масажираше раменете ми, придърпваше ме в скута си, играеше си с косата ми, държеше ми ръката. Не съм отраснала в семейство, където физическата близост се цени, за хората от семейство Травис личното пространство бе от първостепенно значение.
а и след преживяното с Ник никога не съм смятала, че отново ще мога да понеса да бъда докосвана. Харди ме бе омагьосал повече от всеки друг, когато познавах. Беше интригуващ, весел. Но винаги и най-вече истински мъж. Отваряше ми вратата, носеше покупките, плащаше вечерите и би се засегнал смъртно от намека, че и жената би могла да го прави. След като бях живяла с съпруг, който през повечето време помпаше собственото си крехко его, аз ценях високо самоувереността на Харди. За него не беше проблем да признае, че е допуснал грешка или че не е разбрал нещо, просто това се превръщаше в повод да задава въпроси. Може би не бях срещала мъж с такава неизчерпаема енергия и с такъв неутолим апетит. Пред себе си признавах, че баща ми е имал право, че Харди ще поиска повече. И това не се ограничаваше само с парите. Той искаше уважение, власт, успех, всички онези неща, за които сигурно беше купнял, когато светът го бе смятал за никой. Само че мнението на света не го бе прекършило. У него имаше някакъв устрем, подхранван от гордост и от гняв, който настояваше, че той заслужава повече. Приличаше на баща ми, който също беше започнал от нулата. Тази мисъл малко ме оплаши. Обвързвах се с мъж, който можеше да се окаже също толкова амбициозен и целеустремен твърдоглавец като Чърчил Травис. Как се оправяш с такъв човек? Как не допускаш това да се случи? Знаех, че според Харди съм привилегирована. И в сравнение с него вероятно бях. Когато ходех в чужбина, ме придружаваха приятели от колежа и бях отсядала в хубави хотели, за които плащах с кредитната карта на баща си. Когато Харди бе ходил в чужбина, той било, за да работи на нефтени платформи в Мексико, Саудитска Арабия и Нигерия. 14 дни на платформата, 14 почивка. Беше се научил бързо да се приспособява към чуждите култури и традиции. Хрумна ми, че точно по същия начин подхождаше и към обществото в Хюстън. Учеше традициите. Приспособяваше се. Ориентираше се. Разговаряхме до късно през нощта, разказвахме си истории от миналото си, неща, които са ни променили. Харди беше открит за редица неща, но някои теми не искаше да обсъжда. Например, за баща си и защо е в затвора. Освен това Харди предпочиташе да не говори за предишния си любовен живот, което неимоверно изостряше любопитството ми. Не разбирам защо не си спал с Либърти, казах му аз една нощ. Не се ли изкушаваше? Сигурно е било така. Харди ме намести удобно на гърдите си. Бяхме в неговото легло, огромна спалня с множество пухени възглавници. Беше застлано с широки фини чершафи от сурова коприна. Скъпа, всеки мъж над 12 би се изкушил от Либърти. Тогава ти защо не? Харди погали извивката на гръбнака ми, изследвайки нежно в длъбнатинките. Чаках теб. Ха. Говори се, че си бил доста ангажиран с дамите от Хюстън. Не си спомням нито една, отвърна той равнодушно. Би и поитни. Това име да ти напомня нещо. Харди ме погледна сепнато. Защо я споменаваш? Похвалила се на тот, че е спала с теб, когато била на пътешествие, за да се утеши след развода си. Той замълча за момент, прокарвайки ръка през косата ми. Ревнуваш ли? По дяволите, разбира се, че ревнувах. Всъщност, направо бях смаяна колко силна емоционална отрова се влива във вените ми, когато си го представя в леглото с Биеп и нейния съвършен изкуствен тен. Кимнах, легнала върху гърдите му. Харди ме обърна по гръб и се надвеси над мен. Светлината от лампата танцуваше по силните му черти и за миг освети леката усмивка на устните му. Бих могъл да се извиня за всички жени, които съм познавал преди теб, но няма да го направя. Не съм те и молила, отвърнах нацупено. Ръката му се плъзна под завивката и обходи нежно тялото ми. Научил съм по нещо от всяка жена, с която съм бил. А трябваше да науча много, за да съм готов за теб. Намръщих се. Защо? Защото съм претенциозна? Трудна? Помъчих се да продължа да дишам спокойно, когато ръката му обхвана гърдата ми. Харди поклати глава. Защото искам да направя за теб много неща. Искам да ти доставя наслада по толкова много начини, наведе се да ме целуне и закачливо потърка носа си в моя. Тези жени бяха само подготовка за теб. Хубава реплика, признах неохотно. Ръката му притисна сърцето ми с лек и топъл натиск. Откакто се помня, искам да стигна някъде, да стана някакъв. Виждах как други кучи синове имат всичко, скъпа кола, голяма къща, красива жена.
И си казвах майната им. Някой ден аз ще имам това. И аз ще бъда щастлив, устата му се разкриви. Само че през миналите няколко години най-сетне получих нещата, които исках, а се оказа, че не ми е достатъчно. Продължавах да бъда нещастно копиле. Но когато съм с теб... Какво? Настоях аз. Когато съм с теб, имам чувството, че най-накрая имам каквото ми трябва. Мога да се отпусна и да бъда щастлив, разсеяно проследи очертанието на гърдите ми. Ти ме караш да намаля темпото. В хубавия смисъл ли? В хубавия смисъл. Аз никога не карам никого да намалява темпото, отвърнах. Аз не съм спокоен човек. По устните му се разля ленива усмивка. Каквото и да правиш, на мен ми е добре. Приведе се над мен, целуна шията ми и промърмори, че съм красива и че ме желае. Потръпнах, когато нежните косъмчета по гърдите му нежно потъркаха гърдите ми. Харди! Ме! Обгърнах с ръка шията му. Понякога имам чувството, че в леглото се възпираш. Той се отдръпна, за да ме погледне с галещ поглед. Опитвам се да не бързам с теб, призна. Не е нужно да го правиш, настоях аз. Вярвам ти. Ако ми покажеш какво искаш, ще го направя. Искам да кажа, каквото и да се сте правили с Биб. Устните му се извиха в печална насмешка. Подяволите всичко. Забрави за нея, скъпа. Прекарах с нея една нощ и нито за секунда не съм се връщал към това после. Нищо, продължих, обзета от състезателен дух. Не е нужно да си внимателен с мен. Мога да се справя. Вече се ухили съвсем широко. Добре. Дръпнах главата му надолу. Надигнах се към устата му и го целунах пламенно. Той откликна без никакво колебание и завладя дълбините на устата ми, докато и двамата останахме без дъх. После ме вдигна на колене с лице към него, сключил ръце под мишниците ми в здрава, но грижлива хватка. Очите му ме изгаряха, но гласът му бе нежен. Искаш ли да опиташ нещо ново, Хейвън? Преглътнах с усилие и кимнах, а бедрата ми леко се полюшнаха към него. Той забеляза. Видях колко е възбуден и свят ми се зави от желание. Дланите му се плъзнаха към китките ми. Вдигна ръцете ми и ме напъти да стисна високата плетеница на дъската на леглото. При това движение гърдите ми се повдигнаха и зърната се стегнаха. Харди впери поглед в мен и аз потънах в сините дълбини. Дъхът му пареше бедрата ми. Дръж се, прошепна той и притисна пръстите ми към дъската. Последваха жарките мигове на интимност. На изкусно мъчение, което предизвика треска. Треска, която предизвика сладост. Той беше навсякъде край мен, навсякъде вътре в мен. Успях да оцелея, но накосам. Когато Харди приключи с мен, ногтите ми бяха издълбали полумесеци в дъската на леглото и не си спомнях дори как се казвам. Бавно рухнах в ръцете му, цялата разтреперена от освобождението. Само теб, каза Харди, когато отново можеше да диша. Искам само теб. Имах чувството, че падам през облаци, докато ме полагаше върху възглавниците. Че падам бързо и стремглаво. И изглежда не можех да направя нищо по въпроса. 17-та глава. Искам да си изясня нещо, казах на Джок, застанала на вратата на апартамента му. Значи няма да бъдеш по-благосклонен към Харди, въпреки че ми спаси живота преди 2 седмици, така ли? Какво трябва да направи, за да се държиш с него учтиво? Да изобрети лекарство против рак. Да спаси света от астероид. Брат ми изглеждаше вбесен. Не съм казал, че няма да бъда учтив. Толкова поне мога да направя. Боже, колко щедро от твоя страна. Тази вечер с Харди щяхме да ходим на парти по повод инициативата Платформи за рифове, спонсорирана съвместно от няколко големи петролни компании. Платформи за рифове беше програма, в рамките на която компаниите отрязваха горната част на своите използвани нефтени платформи и ги оставяха на дъното на океана с цел образуването на изкуствен риф. Тъй като дъното на целия Мексикански залив беше тинесто, платформите създаваха благоприятна среда за рибите. Въпреки протестите на еколозите, изоставените платформи изглежда допадаха на рибите. А пък петролните компании харесваха програмата, защото им спестяваше милиони долари за възстановяване на платформите. Затова бяха дарили експонат на Хюстънския аквариум, който да показва колко голяма, според тях, е ползата от програмата за залива. Семейството ми щеше да присъства на откриването. Бях направила всичко по силите си да им дам да разберат,
че не само ще отида с Харди Кейтс, но и че очаквам членовете на семейство Травис да се държат като разумни човешки същества. Явно исках твърде много. Звъннах на Джо, който мрачно ме осведоми, че Харди ме използва точно както той бил предсказал. А ето че сега Джак проявяваше твърдоглавие. Естествено, не очаквах нищо по-различно от баща си, чието мнение оставаше неизменно точно както кръвната му група. Оставаше само Гейдж. Обаче бях сигурна, че той ще се държи добре с Харди дори и само заради мен. Той ми показа такова намерение по време на разговора ни след инцидента с асансьора. Казвам само, продължи Джак, че Кейтс не трупа допълнителни точки в очите на семейство Травис само защото е направило нова, което би сторил всеки почтен мъж. Вече ти казах, ако се беше обадила на мен или на Гейдж, всеки от нас би те измъкнал от онзи шибан асансьор. А, разбирам. Какво? Присви очи Джак. Ядосен си, защото не си получил възможността да извършиш подвиг и да блеснеш. Не можеш да понесеш някой друг да бъде герой. Ти си главният в пещерата и ничия друга сопа не е по-голяма от твоята. По дяволите, Хейвън, престани да спориш като момиченце. Това няма нищо общо с размера на сопата ми, огледа коридора и в двете посоки. Влез за минутка, моля те. Не, нямам много време, трябва да се приготвя. Качвам се вкъщи. Исках само да мина и да те помоля да се държиш добре с моя. С твоя какво? Настоя Джак. Поклатих глава смутено. Един бог знае с каква дума или фраза трябва да определя Харди. Гадже звучеше адски гимназиално. И неуместно, понеже Харди вече изобщо не беше момче. Любовник. Е, това пък беше старомодно и мелодраматично. Моята половинка? Специален приятел? Не, не. С моя кавалер, заявих аз и той се намръщи. Говоря сериозно, Джак. Ако се държиш лошо с него до вечера, жив ще те удира. Няма да направя, каквото ме молиш. Ако искаш одобрението ми, не го получаваш. Все още не знам достатъчно за това копиле. А онова, което знам, е противоречиво. Избухнах заради намека му, че любовният ми живот зависи от неговото одобрение. Не искам одобрението ти, заявих остро, а само добрите ти обноски. Моля те само за 2 часа да не се държиш като кретен. Дали е по силите ти? Мамка му, провлачено изруга Джак. Каквато си властна, започвам да го съжалявам този тип. От стъклените прозорци на разположената на третия етаж бална зала на аквариума се откриваше хубава гледка към Хюстън. Организиран бе прием за поне 600 човека, които влизаха в фоайе с голяма цилиндрична цистерна, отиваха на пътуване с подводно влакче сред акулите и разглеждаха останки, имитиращи корабокрушение, потънал храм, блато и тропическа джунгла. Притесненията относно появата ми на прием заедно с Харди се изпариха 15 минути след пристигането ни. Той беше спокоен и забавен, разговаряше с лекота с хората, развеждаше ме. Когато Харди ме запозна с деловите си партньори и с съпругите им, както и с още неколци на приятели, си дадох сметка, че той съвсем не е аутсайдер сред присъстващите в залата. Макар още да не бе станал част от наложилите се кръгове като моето семейство, Харди бе един от хората, които управляваха по-малките и по-гъвкави компании, намиращи нови ниши, които да запълват. Оказа се, че двамата дори имаме общи познати, някои от които през смях ме увериха, че той би бил добра партия за жена, която успее да го строява. Дадох си сметка, че по своя измамно ленив начин Харди манипулира тълпата по-умело от всеки друг, когато познавах. Знаеше имената на всички и умееше да се съсредоточава върху човека, с когото разговаря, сякаш той или тя бе най-важната личност в залата. Бях се питала как ли ще се държи Харди с мен, когато сме сред други хора, дали ще иска да му бъде просто антураж. Ник винаги бе искал това. Но за моя изненада Харди явно нямаше нищо против да имам собствено мнение. Например, когато разговорът се насочи към нефтените шести. Един от деловите партньори на Харди, геофизика Трой Нюкърк, говореше въодушевено за възможностите за разработване на шистите като алтернатива на конвенционалния нефт. Аз обаче споделих каквото бях прочела някъде, че това би било вредно за околната среда толкова, колкото и откритите рудници. Освен това в процеса на обработване на шистите в атмосферата щяха да се отделят огромни количества въглероден двуокис, което намирах за престъпно. Освен ако човек не смята, че глобалното затопляне не се осъществява достатъчно бързо. Рой слуша коментарите ми с изкуствена усмивка.
Харди, не те ли предупредих да не се хващаш с жена, която чете? Прямотата ми явно забавляваше Харди. Това свежда споровете до минимум, отговори той. Няма смисъл да споря с нея, след като знам, че ще спечели. Дано не съм те подразнила, казах му тихичко малко след това. Съжалявам, но не съм съгласна с Рой. Допада ми, когато жената има собствено мнение, отговори Харди. Освен това беше права. Технологията не е разработена на нужното ниво, за да си струва да се осъществява този добив. В момента това би било не само вредно за околната среда, но и прекалено скъпо. Погледнах го замислено. Ако техниката се развие и процесът поевтинее, но е все така вреден за околната среда, ще го приложиш ли? Не. Поде той, но преди да успее да ми обясни защо, ни прекъсна громогласен смях. Тежка ръка на рамото ми ме накара да се обърна. Чичо ти Джей. Възкликнах. Отдавна не сме се виждали, нали? Ти Джей Болт не ми беше истински Чичо, но го познавах, откакто бях на този свят. Той беше най-близкият приятел на татко, а освен това подозирах, че винаги си бе падал по майка ми. Всъщност, доста си падаше по жените, беше се женил 5 пъти. Ти Джей беше една от най-колоритните личности в петролния бизнес. Като младеж Ти Джей започнал като работник в компания за сондажно оборудване в Източен Тексас. Някак си успял да намери пари и правото за добив на полезни изкопаеми за няколко богати терена и печалбата закупил още земи. Беше се наврял къде ли не. Освен това го ухажваха хора от всички по-големи петролни компании, които искаха да преговарят за евентуално безценни концесии. Никога не бях виждала Ти Джей без емблематичната му бяла шапка от боброва кожа с нейната 13 см периферия и извисяващо се на 15 см дъно. Кълбойска шапка с тази големина би изглеждала нелепо върху главата на мъж с обичайен ръст, само че Ти Джей беше планина човек. Беше по-висок от Харди и по-тежък от него. На една от месестите му китки имаше тежък ролекс от злато и диаманти. На показалеца му, дебел колкото наденичка, се виждаше масивен златен пръстен с формата на щата Тексас. Още като дете бях подложена на смущаващия навик на Ти Джей да целува жени от всички възрасти по устните. Тази вечер не беше изключение. Той ме удостои с сбръчкана целувка, която миришеше на кожа за седла, на сладника в одеколон и на пурлауника. Какво прави любимото ми момиче като дама на този негодник? Прогърмя гласът му. Добър вечер, сър, поздрави Харди с усмивка и подаде ръка. Познаваш ли се с господин Кейтс? Попитах аз Ти Джей. Поговорихме относно моя имот в окръг Грек, призна Ти Джей. Но не успяхме да се споразумеем, намигна ми, човек трябва да е с дълбоки джобове, когато си има работа с мен. Ти Джей не иска джобовете, печално отбеляза Харди, иска целите панталони. Възрастният мъж се изкиска. Прегърна ме с месестата си ръка и стисна рамото ми като хвърли на Харди многозначителен поглед. Дръж се добре с това момиченце, предупреди го той. Тя е дъщеря на най-голямата дама, удостоявала с благоволението си щата Тексас. Добре, сър. След като Ти Джей се отдалечи от нас с тромавата си заради подаграта походка, аз се обърнах към Харди. Защо не си успял да се споразумееш с него? Харди свира мене и се подсмихна накриво. Всичко опря до премията, видя, че нищо не разбирам, и ми обясни. Когато собственикът на земята подпише договора за отдаване под наем, обикновено получава премията си от купувача. Понякога му се полага доста солидна премия, ако земята изглежда хубава и наблизо има производителни кладенци. Само че премията винаги е ниска, ако земята не го гарантира. А Ти Джей е поискал голяма премия ли? Предположих аз. По-голяма, отколкото всеки разумен човек би платил. Привърженик съм на премерените рискове, но не на безумията. Съжалявам, че не е бил склонен да прояви благоразумие. Харди свира мене и се усмихна. Ще почакам. Рано или късно ще се получи. Поки, Бог ми е свидетел, вече съм се захванал с предостатъчно неща. Той ме изгледа с безукорна учтивост и попита, би ли желала вече да се прибираш у дома? Не, защо да? Замълчах, когато забелязах искрата в сините му очи. Разбрах точно защо иска да се прибираме. Все още не сме разгледали цялата изложба, отбелязах с престорена скромност. Миличка, не ти трябва да разглеждаш изложбата. Ще ти разкажа всичко, което поискаш да узнаеш за програмата платформи за рифове. Усмивката ми се разля от ухо до ухо. Значи си специалист.
Изобщо не бях учудена, понеже вече познавах страхотната му памет за факти и за подробности. Питай каквото поискаш, с готовност ме подкани той. Заиграх се с едно копче на ризата му. Наистина ли платформите спомагат за увеличаването на популацията на рибите? Според един биолог, който работи в Института по океанология, да. Рифовете привличат някои риби, но няма начин да бъде предизвикано произволното събиране около платформата на толкова много риба от целия океан. Следователно тук наистина се ражда риба, той замълча и добави с надежда, това достатъчно ли е? Поклатих глава, вперила поглед в шията му, където кожата беше гладка и загоряла. Обожавах гласа му, гъстия мед на неговия изговор. След колко време рибата отива на съоръжението, което оставят във водата? Нарича се кожух на платформата, Харди плъзна рука по ръба на широкия рукав на роклята ми. След като кожухът бъде обърнат и оставен за около 6 месеца, към него се прилепват всякакви растения и безгръбначни, много нови твърди корали близо до върха, където е по-светло. После идва рибата, той се приведе по-близо до мен и докосна с уст ни върха на ухото ми. Искаш ли да ти разкажа за хранителната верига? Вдъхнах уханието му. О, да. Ръката му докосна лакътя ми и го погали леко. Плува си една малка рибка, после пристига голямата гладна риба. Хейвън. Разнесе се силен и весел глас и аз усетих как две детски ръчички обгръщат кръста ми. Беше сестричката на Либърти, Карингтън, с сплетена на две плитки руса коса. Прегърнах я и се наведох да целуна главата й. Карингтън, изглеждаш много стилно, отбелязах аз, оглеждайки мини жупа и сабото й. Тя се изчерви от удоволствие. Кога пак ще дойдеш да спиш у дома? Попита тя. Не знам, скъпа. Може би. Тук си с Харди ли? Прекъсна ме тя и погледна към кавалера ми. Отиде да прегърне и него, като не спираше да бърбори. Хейвън, знаеш ли, че Харди е откарал мама в болницата през нощта, когато съм се родила? Имало буря, всичко било наводнено и той ни откарал с един стар син пикап. Погледнах към Харди усмихната. Много го бива да спасява хора. Неговият поглед стана бдителен, когато към нас се присъединиха още двама човека, Гейч и Либърти. Харди, подаде му ръка тя и сърдечно се ръкува с него. Той се усмихна лъчезарно. Здрасти, Либърти. Как е бебето? Добре. Матио е у дома с дядо си. Чърчил обича да го гледа, зелените й очи заискриха. Той е най-евтината бавачка, която човек може да си пожелае. Либърти, дръпна я за ръката Карингтън, искаш ли да дойдеш да видим пираните? Ей, там има цял аквариум с пирани. Добре, засмя се Либърти. Извинете всички. Веднага се връщаме. Когато Либърти се отдалечи, Гейч известно време оглежда Харди. Във въздуха се появи напрежение, но бързо се разреди, когато брат ми подаде ръка, за да се ръкува с Харди. Благодаря ти, каза Гейч. Длъжник съм ти, задето измъкна сестра ми от онзи асансьор. Ако мога да направя нещо, за да ти се отплатя. Не, тутък си го прекъсна Харди. Изглежда откровеността на Гейч го бе изненадала. За пръв път го виждах да се чувства неловко. Нищичко не ми дължиш. Аз. След номера, който ти погодих с сделката с биогоривото. Преди две седмици ме компенсира повече от щедро, увери го Гейч. За мен безопасността и щастието на Хейвън са по-важни от всичко друго. Няма да имаш никакви проблеми от моя страна, докато се държиш добре с нея. Разбирам. Говореха за мен така, все едно ме нямаше там. Гейч, да си виждал Джак? Попитах. Трябваше и той да бъде тук тази вечер. Тук е. Срещна стара приятелка на бара. Май отново се опознават. Завъртях отчаяно очи. Сигурно ако бившите гаджета на Джак се подредят в редица, ще стигнат от тук до Ел Пасо. В този момент чух да звъни мобилен телефон и Харди бръкна във вътрешния джоб на сакото си. Примигна два пъти, като видя номера. Извинете, каза той. Трябва да се обадя. Нали нямате нищо против да? Върви, отвърнах. Харди отвори телефона и се запъти през тълпата към вратата за балкона, опасващ залата. Изглеждаш страхотно, заяви брат ми и ме огледа с възхита. Струва ми се, че си щастлива. От много отдавна никой не ми го беше казвал. Наистина съм щастлива, признах аз малко стеснително. Гейч, съжалявам, ако ти е трудно, понеже съм с човек от миналото на Либърти. Не ми е трудно, нежно отговори Гейч.
И ме очуди, когато добави, можеш да избереш онзи, който те привлича. Когато се запознах с Либърти, си помислих, че е някоя от забежките на татко. Мъчно ми е да го призная, но се държах като негодник, усмихна се накриво. Но дори тогава у нея имаше нещо, което ми въздействаше, всеки път, когато я видях, по дяволите, пъхна ръце в джобовете си и леко се смръщи. Хейвън, като имам предвид онова, което Харди Кейт се сторил, за да ти помогне в Бъфало Тауър, съм абсолютно склонен да го оставя на мира. Но ако те нарани... Ако ме нарани, ти разрешавам да го пребиеш от бой, заявих и думите ми го накараха да се усмихне широко. Приближих се още малко, да не би да ни чуе някой, обаче ако не се получи. Ще се справя, Гейдж. Вече съм по-силна, отколкото преди няколко месеца. Той ми помогна да преодолея някои от проблемите след брака ми с Ник. Затова каквото и да направи в бъдеще, винаги ще съм му признателна за това. Харди се върна и още щом го зърнах, разбрах, че се е случило нещо сериозно. Лицето му беше безизразно, но въпреки загара си беше бял като платно и излъчваше разсеяното напрежение на човек, чийто мозък работи на много нива. Хейвън, гласът му също беше различен, равен и грапав като шкурка. Току-що ми се обади майка ми. Възникнали са неотложни семейни проблеми, с които трябва да се заема. О, Харди! Искаше ми се да го придърпам към себе си, да го успокоя, да го утеша. Тя добре ли е? Да, тя е добре. Тръгваме веднага. Не, тутък си възрази Харди. Усети ненужно напрегнатия си тон и се постара да се отпусне. Не бива да се тревожиш за това, скъпа. Ще се справя сам. Мога ли да помогна с нещо? Намеси се, Гейдж. Харди кимна. Моля те да се погрижиш, Хейвън, да се прибере невредима. Погледна ме, но очите му бяха изгубили прозрачността си. Ще ми звъннеш ли по-късно? Попитах. Разбира се. Аз. Замълча, сякаш не намираше думи, и отново погледна към Гейдж. Ще се погрижа за Хейвън, увери го Гейдж. Не се притеснявай за нея. Добре, благодаря. И Харди ни остави, тръгна с наведена глава, а стъпките му сякаш изравяха земята отдолу. Може би някой от братята му се е разболял или е претъпял злополука, започнах да се тързая аз. Гейдж поклати глава. Не знам. Обаче... Обаче какво? Ако беше нещо такова, мисля, че щеше да ни каже. Заля ме тревога за Харди. Трябваше да ме вземе със себе си, промърморих. Мразя да ме изключват. Пък и изобщо няма да ми е приятно тук, когато знам, че той е някъде и се занимава с незнайно какво. Трябва да съм с него. Чух брат си да се смее. Ела, хайде да намерим Либърти и Карингтън. Предпочитам да гледам аквариум с риби човекоядки, отколкото да се притеснявам в какво ли може да се е забъркал Харди Кейтс. 18-та глава. Бях помолила портиера да ми звънне, когато Харди се прибере на Мейн 1800. Независимо по кое време, казах му аз. Дори да намери молбата ми за малко странна, той не обели и дума. Проверих съобщенията на телефонния си секретар, но имаше само две позвънявания от номер в Далас, но бяха затворили, без да оставят съобщение. Сигурно беше Ник. Бях прекъснала връзките си с всички свои предишни познати в Далас, с хората, с които бях работила в Дарлингтън и с обкръжението на Ник, където ме познаваха като Мари. Ник ми беше бесен, задето съм го отблъснала и не съм проявила интерес към това да си получа гривната на Гретхен. Задето съм продължила да живея живота си. Надявах се, когато го отхвърля, той да се отдръпне. Ако упорстваше и продължаваше да се опитва да се свърже с мен, щях да бъда принудена да предприема нещо по въпроса. Може би да си издействам ограничителна заповед? Само че си спомних скептичната забележка на Ник. Ограничителната заповед върши работа само ако си закопчан с белезници за някое ченге. Питах се какво ли прави Харди в момента, с какви ли проблеми се занимава. Изкушавах се да му звънна, но реших, че последното, от което се нуждае, е да му звъни мобилният, ако се намира в трудна ситуация. Затова си взех дълга вана, облякох ханцук и широка фланелка и се опитах да гледам телевизия. Обходих сигурно 100 канали на кабелната, но не даваха нищо хубаво. Заспах леко и наострях уши при всеки звук. После телефонът иззвъня веднъж пронизително, преди да успея да вдигна слушалката и да натисна копчето. Да. Госпожице Травис, господин Кейтс мина през фоайето. В момента е в асансьора. Чудесно. Благодаря, погледнах часовника и установих,
че е около 1:30 през нощта. А, как изглеждаше? Каза ли нещо? Не, госпожице Травис, не каза нищо. Струва ми се, че изглеждаше изморен. Добре, благодаря. Няма проблем. Затворих и останах да седя с телефона в скута си, обзета от желанието да звънне. Само че проклетата машинка мълчеше. Изчаках достатъчно време, за да съм сигурна, че Харди се е качил в апартамента си и набрах номера на мобилния му. Отново запис. Какво ставаше? Добре ли беше? Остави го на мира, казах си на глас. Лягай си. Остави го да се наспи. Ще ти звънне утре, когато му се говори. Само че не се послушах. Бях твърде притеснена. Крачих из апартамента си още 15 минути и после отново му звъннах. Никакъв отговор. Подяволите. Промърморих и потърках очи. Бях напрегната, изморена и неспокойна. Не бих могла да заспя, докато не се уверях, че Харди е добре. Само ще му почукам на вратата. И може би ще го прегърна. Или ще се гушна в леглото. Няма да го карам да говори. Исках само да разбере, че съм тук, ако му потрябвам. Нахлузих чифт чехли с твърди подметки, излязох от апартамента си и се качих с асансьора на 18-ия етаж. В изискано стерилния коридор беше студено. Трепереща, застанах пред вратата и натиснах звънеца. Тишина. И после тихо движение вътре в апартамента. Изчаках, а после смаяно осъзнах, че Харди няма да отвори. Лицето ми се изкриви в напрегната гримаса. Е, толкова по-зле. Ще стоя на прага и ще звъня цяла нощ, ако трябва. Отново натиснах копчето. Внезапно ме прониза ужасната мисъл, че Харди може да не е сам. Каква друга причина може да има да не желая да ме види? Обаче не можех да се накарам да повярвам. Вратата се отвори. Пред мен застана Харди, какъвто не го бях виждала никога преди. В апартамента беше почти тъмно, слаба светлина струеше само от дневната, където през големите прозорци просветваше нощният силует на града. Харди беше облечен с джинси и бяла фланелка. Изглеждаше едър, неясен и зъл. Освен това долових силната и кисело-сладка миризма на евтина текила, каквато човек пие, когато иска бързо да се натряска. Виждала бях Харди да пие, но никога не бе стигал до крайност. Беше ми казвал, че не обича да губи контрол над нещата. Онова, което не ми каза, но аз го разбрах, беше, че не понася мисълта да бъде уязвим нито физически, нито емоционално. Погледът ми пробяга от тъмното му лице към празната чаша в ръката му. Тръпки полазиха по раменете ми. Здравей, успях да кажа, но гласът ми прозвуча тихо и хрипливо. Исках само да видя дали си добре. Добре съм, гледаше ме като непозната. Не мога да говоря сега. Понечи да затвори вратата, но аз прекрачих през прага. Боях се да го оставя насаме с себе си, не ми харесваше празния и странен поглед в очите му. Нека ти направя нещо за хапване. Яйца и препечени филийки. Хейвън. Сякаш трябваше да впрегне всички сили, за да успее да проговори. Не искам храна. Не искам и компания. Не можеш ли да ми кажеш с две думи какво се случи? Без да се замисля, се пресегнах и погалих ръката му, но той се дръпна рязко. Сякаш докосването ми го отвръщаваше. Слисах се. Това бе коренна промяна, след като толкова често бях реагирала по същия начин към докосването на други хора, след като се бях отдръпвала инстинктивно и сепнато. Никога не се бях замислила как ли се е чувствал той от това. Харди, казах тихо, ще си тръгна, обещавам. Но първо ми кажи какво се случи. Само няколко думи, ще разбера. Усещах гнева, който излъчваше. Беше тъмно и не виждах цвета на очите му, но блясъкът им бе едва ли не зъл. Тревожно се запитах къде ли е изчезнал истинският Харди. Сякаш мястото му беше зае лошият близнак. Не знам как би могла да разбереш, подяволите, като всъщност не разбираш, заяви той. Харди, пусни ме да вляза. Той не се отмести. По-добре не влизай. О! Насилих се да се усмихна скептично. И какво има там, от което трябва да се страхувам? От мен. От отговора му по мен се разля вълна от безпокойство. Но не помръднах. Какво прави тази вечер? Попитах. Защо се обади майка ти? Харди стоеше с наведена глава. Косата му беше рошава, все едно непрекъснато я бе дърпал. Искаше ми се да загладя тези лъскави тъмни кичури и да положа длан върху напрегнатия му врат. Купнеех да го утеша. Но можех само да чакам, а търпението никога не ми се е удавало с лекота.
Тя ме помоли да платя гаранцията и да измъкна баща си от ареста, чух го да казва. Арестували го тази вечер за шофиране в нетрезво състояние. Той знае, че не бива да й се обажда. През последните 2 години му давам пари. Плащам му, за да не припарва до мама и до момчетата. Мислех, че е в затвора. Но явно. Вече е на свобода. Харди кимна, все още без да ме подглежда. Свободната му ръка стискаше рамката на вратата. Усетих лек спазъм на отвращение в корема си, когато забелязах колко жестоко силни са тези пръсти. Какво е направил, за да влезе в затвора? Попитах тихо. Не бях сигурна дали Харди ще отговори. Но той го направи. Понякога и най-дълбоките тайни на света могат да бъдат изкопчени с правилния въпрос в правилния момент. Харди заговори с равния и безнадежден шепот на престъпник, който прави признание. Съзнавах, че чувам неща, които не е споделял с друго живо същество. Преди 15 години го прибраха за тежко изнасилване. Той е сериен изнасилвач. Прави ужасни неща с жените. Никога не са го освобождавали предсрочно, защото знаеха, че не се е променил. Но накрая присъдата му изтече и трябваше да го пуснат. Пак ще го направи. Не мога да го спра. Не мога да го следя всяка минута. Едва успявам да го държа далеч от семейството си. Не, дрезгаво промълвих, не е твоя работа да му бъдеш пазач. Братята ми поемат по неговия път. Лошата жилка се проявява. Миналия месец трябваше да измъквам Кевин под гаранция, да плащам на семейството на едно момиче, за да не подават оплакване. Вината не е твоя, уверих го, но той не ме чуваше. Всички ние сме зли копелета. Бели буклуци. Не. Всяко поемане на въздух дращеше в гърлото му. Преди да настаня баща си в един хотел тази вечер, той ми каза. Млъкна и се разтрепери от глава до пети. Олюля се прав. Боже, беше толкова пиян. Какво ти каза? Прошепнах. Какво има, Харди? Той тръсна глава и отстъпи назад. Хейвън, гласът му прозвуча тихо и гърлено. Върви си. Ако останеш. Не се контролирам. Ще се възползвам от теб. Ще те нараня, разбираш ли? Махни се от тук, по дяволите. Не мислех, че Харди би наранил мен или която и да било жена. Но истината бе, че не бях напълно сигурна. В този момент ми приличаше най-вече на голям страдащ звяр, готов да разкъса всеки, който се приближи до него. А това бе прекалено скоро след развода ми с Ник. Аз не обичах оръжията. И все още се борех с собствения си гняв, с собствените си страхове. В живота има мигове, когато трябва да се нагърбиш с отговорността за нещата или завинаги да изгубиш шансовете си. Ако Харди бе способен да ме нарани, щях да разбера това сега. Всяка веничка по тялото ми гореше от прилива на адреналин. Свят ми се виеше от него. Добре, негоднико, помислих си мрачно с гняв и с любов. С абсолютна изгаряща любов в този миг, когато той най-силно се нуждаеше от нея и я искаше. Да видим какво ще ми покажеш. Влязох в мрака и затворих вратата. Харди ми се нахвърли в мига, в който щракна бравата. Чух как изтрополи чашата, когато я изпусна. Стисна ме, завъртя ме. Притиснаме към вратата с 100-килограмовото си задъхано мъжко тяло. Целият трепереше, ръцете му стискаха прекалено силно, дробовете му едва смогваха. Целуваме болезнено и похотливо с цяла уста няколко минути, докато престана да трепери и възбуденият му член се затърка в мен. Всяка емоция, гневът, скръпта, омразата към самия него и нуждата намериха отдушник в 100-процентова поход. Съблече фланелката ми я захвърли настрани. Докато сваляше собствената си фланелка, аз сляпо поех към дневната, не за да се дръпна от него, а за да намеря по-удобно място от пода в коридора. Чух усилващо се ръмжене, когато той ме сграбчи в гръб. Събори ме на облегалката на канапето и ме наведе напред. Рязко дръпна надолу колана на анцуга ми. Цялата настръхнах и усетих паниката да натежава в корема ми като късче лед. Толкова приличаше на онова, което правеше Ник. Над мен надвисна поредният спомен, издебнал сгоден момент да ме връхлети. Само че аз стиснах зъби, стъпих здраво и стегнах всичките си мускули. Когато Харди застана зад мен, усетих докосването на пареща кожа, притискането на натежалия му член към гърба си. Питах си дали е обезумял до такава степен, за да не помни, че се страхувам да го правя така, че точно по този начин съм била изнасилена. Може би го правеше нарочно, за да ме накаже, да ме принуди да го намразя. Едната му ръка се спусна по замръзналия ми гръбнак и чух как дишането му се променя.
Хайде, мътните те взели, подканих го хрипливо. Хайде, направи го. Само че Харди не помръдна, само ръката му се движеше по гърба ми. Дланта му се плъзгаше нагоре-надолу, после по талията и по корема ми. Приведе се още повече над мен и другата му ръка обхвана гърдата ми. Устата му се приближи до раменете ми, до гръбнака ми, Харди стенеше и ме целуваше, а пръстите му си проправиха път надолу и ме разтвориха. Дишах накъсано, а тялото ми се отпусна, стана податливо. Представих си ръката му с онези звездовидни белези. Последния път, когато бяхме в леглото, си бях поставила за цел да целуна всеки от тях. И когато си спомних, се навлажних, откликнах безпомощно на докосването, на мириса и на топлината, които ми бяха станали толкова познати. Направи го, подканих го отново задъхана. Той явно не ме чуваше, насочил цялото си внимание към галенето на меките слоеве плът под пръстите си. Краката му притиснаха моите и ме принудиха да се разкрача още малко. Стопиха се и последните следи от страх. Натиснах назад с бедрата си и потръпнах, когато усетих твърдия му член. Той обаче не ми го даваше, само ме галеше с мъчителна нежност, докато не се вкопчих в плюшеното канапе, дишайки накъсано. Мракът ни обгръщаше хладен и ласкав, докато той се наместваше. Изхлипах, цялото ми тяло се съсредоточи към местенцето, където той ме притискаше, вътрешните ми мускули заработиха с очакване. Харди тласна напред и аз свърших от наситеното и пронизващо удоволствие, а той проникна още по-дълбоко, без да спира да ме гали там долу. Смъкна ме на колене на пода и ме придърпа към гърдите си. Главата ми се облегна на рамото му. Повдигаше ме стенеща в ритъм с хлъзгането на плът в плът, докато не плисна насладата и отново не ме обля цялата стоплина. Харди ме остави да си почина върху бедрата му, обгърнал ме здраво с ръце. Когато дишането ми се успокои, ме отнесе в спалнята. Стискаше ме здраво. Беше настроен властно. Беше първично и дори малко плашещо, но в същото време бях невероятно възбудена и това ме смая. Трябваше да разбера защо. Необходимо ми бе да разбера. Но не можех да мисля, докато ръцете му ме прегръщаха. Той коленичи на леглото, пъхна ръка под задника ми и повдигна бедрата ми от матрака. Изпълни ме с плавен пласък, а едната му ръка се плъзна към влажния триъгълник между краката ми. Непрекъснатото дразнене и тласъците, докато Харди ме държеше повдигната, ме запокитиха във вихъра на ново усещане, което се извисяваше, отслабваше и после отново се надигаше. Когато удоволствието ми най-сетне намери спокоен ритъм, Харди ме пусна по гръб, разперила ръце и крака, и свърши в мен с силни тласъци. Обгърнах го с ръце, наслаждавайки се на допира до тръпнещото му тяло над моето. Чух как напрегнато дихание донася името ми. Дълго време ме притиска така. От време на време ръцете му бавно обгръщаха тялото ми. Поспах, положила глава върху сгъвката на ръката му. Когато се събудих, още беше тъмно. От напрежението в тялото на Харди усетих, че и той е буден. Леко се залюлях срещу настойчивата пулсация на ерекцията му и усетих как се разгорещявам. Устата му се долепи до шията и до рамото ми, целувайки и вкусвайки меката кожа. Побутнах раменете му, а той се излетна плавно по гръб и ме остави да го възседна. Стиснах члена му, нагласих го и го плъзнах в себе си. Чух как въздухът тихо изсвистя през зъбите на Харди. Той стисна бедрата ми с ръце и ме остави да напипам ритъма. Принадлежеше ми изцяло. Знаех го, долових този миг на мъжко предаване. Аз го яздех, аз го владеях и го чувах как стене извива нагоре бедра, за да посрещне всеки мой тласък надолу. Ръцете му се плъзнаха нагоре по бедрата ми към центъра и той започна да ме гали, докато не свърших, а това възпламени и него. Харди застина под мен в кулминацията на удоволствието. Дланите му обхванаха шията ми, когато ме придърпа надолу, за да го целуна. Принудителна целувка, с привкус на отчаяние. Всичко е наред, прошепнах след това в притихналата стая, защото изпитвах необходимост да го утеша. Всичко е наред. Събудих се почти по обяд. Бях завита внимателно, а разхвърляните ми дрехи бяха спретнато приметнати през облегалката на един стол. Повиках сънливо Харди, защото исках да се върне в леглото, но понеже никой не ми отговори, разбрах, че съм сама в апартамента. Търкулнах се по корем и леко се намръщих, когато усетих леко подръпване и болка тук-там. По устните ми се разля свенлива усмивка, щом си спомних предишната вечер. Бих помислила, че е бил дълъг еротичен сън, само че тялото ми подсказваше, че това наистина се е случило.
Чувствах се невероятно лека и бодра, едва ли не завладяна от трескаво щастие. Секс на ново ниво. По-дълбоко, по-наситено, което ме отваряше и физически, и емоционално. Това бе повлияло и на Харди по същия начин и ужасно го бе изплашило. Осъзнах, че за Ник сексът винаги е бил нещо като придатък. За него никога не бях представлявала личност, със сигурност не и човек, чието чувства и мисли имат значение. Докато Харди, дори и подивял, любеше и тялото, и съзнанието ми, мен самата. И ме допускаше отвъд преградите, които бе издигнал, макар и неохотно. Вече не вярвах в концепцията за сродните души или за любовта от пръв поглед, но започвах да вярвам, че ако човек има късмет, съвсем малко на брой пъти през живота си може да срещне човек, който е много подходящ за него. Не защото той е съвършен или ти самият си съвършен, а защото недостатъците и на двама ви са такива, че позволяват на тези две отделни същества да се свържат. Харди не бе човекът с най-лесен характер, с когото можеш да имаш връзка. Беше сложен, волеви и чипат. Само че тези негови качества ми допадаха. И охотно го приемах, какъвто е. Не вредеше фактът, че и той бе също толкова склонен да ме приема каквато съм. Прозях се, отидох в банята, където намерих халата на Харди, и го навлякох. В кухнята кафеварката беше заредена, извадена беше чиста чаша и лъжичка. Натиснах копчето и във въздуха се разнесе веселото гъргорене на прясно кафе. Вдигнах домашния телефон на Харди и набрах номера на мобилния му. Никакъв отговор. Затворих. Бъзлю, заявих спокойно. Може да избягаш, Харди Кейтс, но не може да се криеш безкрайно. Все пак Харди успя да ме избягва цяла събота. И макар адски много да исках да говоря с него, гордостта не ми позволяваше да го преследвам като влюбен скинг звезда. Е, можех да си позволя да съм търпелива с Харди. Затова оставих няколко безгрижни съобщения на телефонния секретар и реших да го изчакам да се обади. Звезда Тексаски гущер, за който се знае, че женската се мята и подскача около мъжкия, който си избере. Б. П. Р. А междувременно получих имейл от Ник. 19 глава. Цялата тази работа е чиста лудост, заявих, след като Сюзан прочете имейла от Ник. Бях го принтирала и я помолих да го прочете по време на съботния ни сеанс. Обърнал е всичко наопаки. С главата надолу. Като Алиса в Страната на чудесата. Имейлът беше дълъг 10 страници и беше пълен с обвинения и с лъжи. След като го прочетох, се почувствах опетнена и омърсена, но най-вече в бесена. Ник беше подправил целия ни брак и бе превърнал себе си в жертва, а мен – в негодник. Според Ник аз бях луда, превзета и невярна съпруга и той напразно се опитвал да успокоява мен, настроенията и гневните ми изблици. Накрая, когато просто изгубил търпение с мен, съм го тласнала към ръба, като съм отхвърлила искрените му усилия да оправи връзката ни. Най-много ме вбесява колко убедителен и подробен е, продължих разпалено. Ник сякаш вярва на собствените си простоти. Но всъщност не им вярва, нали? Защо ще пише такива неща за мен? Наистина ли си мисли, че ще се вържа на всичко това? Сюзан бе сбърчила чело. Патологичните лъжи са основният начин на действие на нарцистичните личности. Такива хора не се интересуват от истината, а само да получат каквото им трябва. А то е внимание. Предостатъчно. Така че в основни линии Ник се опитва да предизвика твоята реакция. Каквато и да е реакция. Тоест, фактът, че го мразя, е също толкова желано внимание, колкото и ако го обичах. Точно така. Вниманието си е внимание. Единственото, което Ник не понася, е безразличието. То предизвиква у него така наречената нарцистична вреда. И за съжаление имейлът му изпраща силни сигнали в тази посока. Не ми хареса как прозвучаха думите й. И какво ще стане, когато Ник изпита тази нарцистична вреда? Може да опита да те изплаши по някакъв начин, което за него ще бъде просто средство да си осигури вниманието ти. А ако ти откажеш да реагираш, положението може да ескалира още повече. О, страхотно! Това означава ли още телефонни разговори? Още неочаквани посещения? Надявам се не, но е напълно вероятно. Ако е достатъчно ядосен, може дори да опита да те накаже. В малкия кабинет на Сюзан настана мълчание, докато смилах информацията. Беше толкова несправедливо. Мислех, че ще е достатъчно да се разведа с Ник. Защо трябваше да ми сервира тези глупости?
Защо очакваше от мен да продължа да изпълнявам поддържаща роля в филма на живота му? Как да се отърва от него? Попитах. Няма лесен отговор. Но на твое място бих запазила този имейл и бих документирала всяко общуване с него. Постарай се да отказваш контактите с него, каквото и да прави той. Не приемай подаръци, не отговаряй на имейлите или на писмата му и не го обсъждай с никой, който може да се обърне към теб от негово име. Сюзан сведе поглед към имейла и се намръщи. Ако един нарцисист е бил принуден да се почувства по-низш от нещо или от някого, това го гризе отвътре, докато не намери лек. Докато не усети, че може да си тръгне като победител. Но ние сме разведени. Възразих аз. Няма какво да печели. Напротив, той се бори да запази образа си. Защото без този образ на превъзходство, на доминиране и на контрол ник е нищо. Сеансът с Сюзан не подобри особено настроението ми. Чувствах се неспокойна и гневна, нуждаех се от утеха. И понеже Харди не вдигаше мобилния си, той се придвижи към челните позиции на списъка с гадориите. Когато телефонът ми звънна в неделя, нетърпеливо погледнах екранчето. Надеждите ми угаснаха, когато видях, че е баща ми. Въздъхнах и вдигнах навъсено. Ало. Хейвън, татко звучеше рязък и самодоволен по начин, който не ми допадна. Трябва да дойдеш. Налага се да поговорим за нещо. Добре. Кога? Сега. Много ми се иска да можех да му кажа, че имам да правя нещо друго, само че не се сетих за никакви удобни извинения. И понеже вече изпитвах досада и бях мрачна, реших, че може би не е зле да отида да се срещна с него. Добре, татко. Веднага идвам. Отидох в Ривър Оукс и намерих татко в спалнята му, която е с размерите на неголям апартамент. Почиваше си в един масажен стол във всекидневната и натискаше копчетата по панела. Искаш ли да пробваш? Предложи татко и потупа ръкохватката на стола. 15 различни вида масаж. Анализира мускулите на гърба ти и прави препоръки. Освен това разтяга и разтрива бедрата и мускулите на пръстците. Не, благодаря, предпочитам мебелите ми да не ме опипват, усмихнах му се и седнах до него на обикновен стол. Е, какво има, татко? За какво искаше да говорим? Той не бързаше да отговори и най-напред въведе програмата на масажния си стол. Уредът се размърда и започна да намества положението на седалката. За Харди Кейтс, отговори баща ми. Поклатих глава. Няма да стане. Няма да говоря за него. Каквото и да те интересува, аз няма да. Не търся информация, Хейвън. Знам нещо за него. Нещо, което искам да чуеш. Всичките ми инстинкти ми подсказваха веднага да си тръгна. Знаех, че баща ми събира информация за всички и че не би се посвенил да изрови мръсотия от миналото на Харди. Не исках да чувам нищо, което Харди не бе пожелал да сподели с мен, нямах нужда от такова нещо. Освен това бях почти сигурна какво ще ми каже татко, за бащата на Харди, за присъдата му в затвора, за ареста поради шофиране в нетрезво състояние. Но реших да остана и да изслушам татко, а после да го поставя на място. В стаята беше тихо, ако изключим бръмченето на механичните ролки и лостове. Извиках на устните си спокойна усмивка. Добре, кажи ми. Предупреждавах те за него и се оказах прав, каза татко. Той те е продал, миличка. Затова е най-добре да си го избиеш от главата и да си намериш някой друг. Някой, който ще се отнася добре с теб. Продал ме е. Попитах смаяно. За какво говориш? Ти Джей Болт ми се обади, след като те е видял с Харди Кейтс в петък вечерта. Попита ме какво е мнението ми за връзката ти с негодник като Харди Кейтс и аз му казах. Големи досадници сте двамата, заявих раздразнено. Боже, и двамата разполагате с достатъчно време и пари, че да си измислите по-добро занимание от моя любовен живот. Ти Джей има идея как да разобличи Кейтс. И да ти покаже с какъв мъж си се хванала. След като я сподели с мен, аз се съгласих. Така че Ти Джей се обади на Кейтс вчера. О, подяволите! Прошепнах. И му предложи сделка. Каза, че ще подпише договора, който Харди му е предложил преди време, и ще се откаже напълно от премията си, ако Харди обещае да те зареже. Никакви срещи, никакво общуване, нищо. И Харди е казал на Ти Джей да си го начука, изстрелях. Баща ми ме изгледа със съжаление. Не, Кейт се приел сделката, облегна се в масажния си стол, докато аз асимилирах информацията. Кожата ми настръхна и ме засърбя.
Съзнанието ми отхвърляше мисълта, Харди никога не би приел такава сделка. Не и след нощта, която прекарахме. Сигурна бях, че изпитва чувства към мен. Знаех, че се нуждае от мен. Нямаше смисъл Харди да отхвърля всичко това. Не и заради някакви договори, които и без друго сигурно щеше да получи с времето. Какво ставаше в главата на Харди, по дяволите? Трябваше да разбера. Но най-напред. Манипулативен стар глупак. Защо трябва да се месиш в личния ми живот? Защото те обичам. Да обичаш някого означава да уважаваш границите и правата му. Не съм дете. Не, ти дори не ме възприемаш като дете, а като пале, което можеш да разхождаш на каишка и да командваш. Не мисля, че си пале, намръщи се татко. Успокой се и. Няма да се успокоя. Имам пълното право да съм бясна. Щеше ли да скроиш такъв номер на Гейч, на Джак или на Джо? Отговори ми. Те са ми синове. Мъже са. А ти си ми дъщеря, която вече е преживяла един лош брак и явно се е запътила към следващия. Татко, докато не се научиш да се държиш с мен като с човешко същество, това ще бъде краят на взаимоотношенията ни. До гуша ми дойде. Изправих се и приметнах чантата си през рамо. Направих ти услуга, раздразнено настоя татко. Просто ти показах, че Харди Кейтс не е достатъчно свестен за теб. Всички го знаят. И той самият го знае. Ако не беше толкова твърдоглава, и ти щеше да го признаеш. Ако наистина се е съгласил на тази сделка с Ти-Джей, значи не ме заслужава. Само че същото важи и за теб, защото си направил нещо толкова отблъскващо. Защо искаш да убиеш вестоносеца? Защото вестоносецът не може да се научи да не си вре проклетие нос в моите работи, отсякох и тръгнах към вратата. Е, поне приключи с Харди Кейтс, чух да промърморва баща ми. Обърнах се и го изгледах смръщено през рамо. Още не съм приключила с него. Няма да приключа, докато не намеря причина. Истинска причина, а не някаква си съмнителна сделка, която двамата с Ти-Джей сте скалъпили. Нямаше с кого да поговоря. Всички, включително Тод, ме предупреждаваха, че точно това може да се очаква от Харди Кейтс. Не можех дори да се обадя на Либърти, защото преди време той и бе причинил нещо подобно и тя не би могла да каже, че подобно поведение не му е присъщо. Чувствах се пълна глупачка, защото го обичах. Част от мен искаше да се свие на кълбо и да се разплаче. Друга част направо откачаше. Трета пък анализираше положението и се опитваше да намери най-добрия начин да се справи с него. Реших да се успокоя, преди да се изправя пред Харди. Можех да му се обадя на следващия ден след работа и да обсъдим всичко. Ако искаше да прекъсне връзката ни, щях да се справя. Но поне нямаше да се оставя да ме манипулират двама старци. Когато прекрачих прага на офиса в понеделник сутринта, беше необичайно тихо. Всички служители мълчаха и бяха заети. Никой не проявяваше желание да разкаже как е минал уикендът му, както правехме обикновено. Никакви пресни клюки, никакво приятелско бъбрене. Към обяд се отбих в офиса на Саманта, за да я попитам иска ли да отидем да хапнем по един сандвич. Саманта, която обикновено беше жизнерадостна, ми се стори потисната и унила, когато се приближих до бюрото й. Баща й бе починал преди 2 седмици и в момента преживяваше труден период. Какво ще кажеш да отидем да обядваме? Попитах внимателно. Аз черпя. Тя се усмихна вяло и свира мене. Не съм гладна, но благодаря. Нека поне да ти донеса едно кисело мляко или... Млъкнах, когато забелязах, че се опитва да не се разплаче. О, Саманта! Заобиколих бюрото и я прегърнах. Много съжалявам. Лош ден. За баща ти ли ти е мъчно? Тя кимна и зарови за кърпичка в чекмеджето си. Отчасти. И отчасти. Слабата й ръка се пресегна върху бюрото и побутна към мен лист хартия. Какво е това? Някаква сметка? Намръщих се любопитно. Какъв е проблемът? Седмичният чек от заплатата ми отива на пряг влак всеки петък. Затова миналата седмица проверих баланса по сметката си и се оказа много по-нисък, отколкото очаквах. Днес влязох в компютъра на офиса и установих защо, усмихна се горчиво и очите й отново се напълниха с сълзи. Нали си спомняш онзи огромен букет, който компанията изпрати за погребението на баща ми? Онзи, с имената на всички ви на картичката. Да, направо не ми се искаше да чуя какво предстои да ми каже. Ами цената му е 200 долара. Ванеса ги е удържала от моята заплата.
Боже! Не знам защо е постъпила така, продължи Саманта, но явно с нещо съм я разгневила. Струва ми се, че е заради дните, които си взех след смъртта на татко. От тогава се държи с мен странно и студено. Ти си взе отпуск през онези дни, за да отидеш на погребението на баща си, сам. Нито един нормален човек не би могъл да ти се сърди за това. Знам, въздъхна тя. Ванеса сигурно е под огромно напрежение. Каза, че моментът е много неподходящ да отсъствам от работа. Стори ми се разочарована от мен. Изпълни ме вулканичен гняв. Идеше ми да изхвърча от офиса и да стъпча Ванеса. Не й казвай, че съм се оплакала, прошепна Саманта. В момента не ми е до допълнителни проблеми. Няма да имаш проблеми. Освен това удържането на тези 200 долара е станало погрешка, Саманта. Веднага ще бъдат възстановени в сметката ти. Тя ме погледна със съмнение. Грешка е, повторих. Извадих чиста кърпичка и избърсах очите й. Офисът плаща за цветята, не ти. Ще оправя това, ясно? Добре, успя да се усмихне тя немощно. Благодаря ти, Хейвън. Интеркомът на бюрото ми звънна. Тъй като офисът ни беше оформен като отделни отворени кабинки, всички чуваха онова, което казваше Ванеса. Хейвън, ела в кабинета ми, ако обичаш. Няма проблем, промърморих аз и се запътих към ъгловия кабинет на Ванеса. Нарочно се забавих и се постарах да се овладея, преди да се противопоставя на шефката си. Съзнавах, че вероятно ще ме уволни за онова, което щях да й кажа, и че след това най-вероятно щях да се превърна в жертва на изключително ефикасна кампания по опетняването на името ми, но не ми пукаше. Щях да си намеря друга работа. А вредата, която Ванеса можеше да нанесе на репутацията ми, не беше толкова важна, колкото това да успея да й се противопоставя. Докато стигна в кабинета на Ванеса, тя вече натискаше копчето на интеркома втори път. Хейвън, елав. Тук съм, заявих и застанах точно срещу бюрото й. Не седнах, а останах права с лице към нея. Ванеса ме изгледа, все едно съм досадна боболечка, която лази по стената. Изчакай на вратата, ако обичаш, нареди тя равнодушно, докато не те поканя. Не сме ли то обсъждали вече достатъчно пъти, за да го запомниш, Хейвън? Ще пренебрегна правилата за няколко минути. Въпросът е важен. Допусната е грешка при удръжките от заплатите на служителите, която трябва да бъде поправена. Ванеса не беше свикнала някой друг да определя дневния ред. В момента нямам време за това. Не съм те повикала в кабинета си, за да говорим за удръжките от заплатите. Не те интересува какво е станало? Попитах. Когато ми стана ясно, че тя не възнамерява да отговори, бавно поклатих глава. Не, защото вече знаеш. Не е грешка, нали? Странна усмивка плъзна по устните й. Добре, Хейвън, ще се хвана на въдицата. Какво има? От заплатата на Саманта е удържана сумата, която офисът изпрати за погребението на баща й. Изчаках няколко секунди за леко разширяване на очите, за искрица срам, за смръщване. Каквото и да е, обаче Ванеса прояви емоция колкото пластмасов манекен. Ще оправим нещата, нали? Настана мъчително мълчание. Мълчанието беше едно от най-ефективните оръжия на Ванеса. Беше способна да се взира в мен, докато не се срина като кула от купчета и не каже нещо, каквото и да е, за да запълня непоносимата празнина. Аз обаче отвърнах на погледа й. Мълчанието продължи толкова дълго, че накрая стана смешно. Само че аз успях да я надвия. Прекаляваш, скръцна ми тя. Не е твоя работа как управлявам служителите си. Значи удържането на пари от заплатата на Саманта е някакъв менеджерски похват, така ли? Мисля, че е най-добре веднага да напуснеш кабинета ми. Всъщност, дори си вземи почивен ден. До гуша ми дойде от теб и от наглото ти поведение. Ако не се съгласиш да възстановиш парите в сметката на Саманта, ще се обърна към Джак, предупредих я. Това вече предизвика реакция. Лицето й потъмня, очите й започнаха да хвърлят искри. Разглезена кучка. Изстреля тя пискливо. Ник ме предупреждаваше за теб. Как използваш хората, колко си себична. Как лъжеш и манипулираш, за да постигнеш своето. Мързелива лъжкиня, дребен мрънкащ паразит. Да, такава реклама ми прави Ник, запитах се дали е излизала с бившия ми съпруг. Боже, какво ли представлява среща между две подобни същества? Само че в момента не говорехме за това, нали?
Ще върнеш ли парите, или трябва да се обърна към Джок? Ако посмееш да му кажеш и една дума, ще си отворя устата. А когато му обясня каква си наистина, ще бъде толкова отвратен от теб, колкото и аз. Ще ти каже къде да си. Ванеса, напомних и тихо, той ми е брат. Наистина ли си толкова безочлива да смяташ, че ще се обърне срещу мен? Че ще застане на твоя страна против мен? Колкото и да ме клеветиш пред него, няма да постигнеш нищо. Лицето й бе започнало да почервенява на петна. Само че някак успя да овладее тона си. Излез от кабинета ми, Хейвън, и повече не се връщай. Уволнена си. Външно бях спокойна, макар че сърцето ми биеше до пръсване. Точно това очаквах да кажеш. Довиждане, Ванеса. Отидох до бюрото си, за да си взема чантата. Когато стигнах до кабинката си, смаяно установих, че Саманта, Роб и Кими са се събрали там. Израженията им бяха безизразни. Ако не бях толкова отнесена, щеше да ми се стори смешно, че всички изглеждат така. Какво става? Попитах и влязох в кабинета си. Застинах на място, когато видях Джак, застанал до бюрото ми. Беше впелил поглед в интеркома, целият почервенял и здраво стиснал устни. Здрасти, Джак, поздравих го смаяно. Какво търсиш тук? Дойдох да те заведа на обяд, отговори той бавно. Кими се приближи и докосна ръката ми. Интеркомът беше включен, промърмори тя. Явно Ванеса беше забравила да го изключи, когато съм влетяла в кабинета й, и Джак и останалите бяха чули всяка дума. Джак взе чантата ми и ми я подаде. Да вървим, подкани ме той хрипливо. Тръгнах с него и цялата пребледнях, когато си дадох сметка, че отиваме в кабинета на Ванеса. Джак отвори вратата, без да почука, застана на прага и я изгледа сурово. Лицето на шефката ми замръзна. Джак, учудено възкликна тя. След това му се усмихна сърдечно, при това изглеждаше толкова овладяна и мила, че направо се удивих от промяната у нея. Много ми е приятно да те видя. Заповядай. Брат ми поклати глава с студен поглед. И произнесе три думи, които не оставяха никакво място за преговори. Събирай си нещата. Останалата част от следобеда прекарах с Джак и му обясних как Ванеса се е опитвала да ме тормози и да ме облъчва и как най-вероятно е постъпила точно по същия начин и с Саманта. Когато приключих, Джак вече бе престанал да клати глава и да ругае и просто изглеждаше отвратен. Мили Боже, Хейвън, защо до сега не си ми казала нищо? Не исках да се държа като примадона. Стремях се да постъпя както е най-добре за компанията, освен това знам, че в миналото е била твоя добра служителка. Майната и на компанията. Хората са по-важни от бизнеса. Пет пари не давам колко добър менеджер е, след като зад кулисите се държи като проклет терорист. Отначало си помислих, че с времето ще се коригира или че ще измислим приемлива и за двете ни система. Само че постепенно разбрах, че такива хора никога не се поправят. С тях не можеш да се разбереш. Тя е като Ник. Злонамерена и самовлюбена. Ако нарани човешко същество, се чувства виновна толкова, колкото когато ти и аз стъпчем мравка. Устните на Джак бяха стиснати в сурова линия. Деловият свят е пълен с такива хора. И макар да не ми е приятно да го кажа, част от това поведение. Да си амбициозен, безмилостен и себичен. Може да ти помогне доста да се издигнеш в някои компании. Не и в моята, обаче. Наистина ли ще се освободиш от нея? Той кимна. Уволнена е. Сега трябва да й намеря заместник, многозначителна пауза. Някакви предложения. Аз мога да поема, предложих охотно. Не твърдя, че ще бъда идеална, допускам грешки, но умея да поемам отговорност. Усмивка се разля по лицето на брат ми. Сега пееш различна песен, не като в началото. Отвърнах му с кисела усмивка. Напоследък бързо уча всичко. Обсъдихме ситуацията в офиса и след това разговорът се насочи към лични въпроси. Не можех да не споделя Джак за къвгата си с татко. За Тиджей, за Харди и за сделката. Приятно ми стана, че Джак се подразни от цялата работа и заяви, че всички са негодници. Съгласи се и мен, че трябва да разнищя поведението на Харди, защото нещо не му се връзвало. Тиджей има хубави терени, но той не е единственият, отбеляза Джак. А твоето момче Харди може да си пазарува откъдето си поиска. Може и да иска тези земи, но едва ли се нуждае точно от тях. Затова според мен това е начинът на Кейдс да скъса с теб. Направил е нещо, което е сигурен, че ще те отблъсне.
Пасивно-агресивен негодник, казах аз. Ако иска да скъса с мен, ще трябва да го направи лице в лице. Направо го съжалявам, ухили се Джак. Добре, ти се оправи с Кейтс, а аз ще накарам татко да проумее някои неща. Не, възпрях го. Не предприемай нищо с татко. Не можеш да оправиш отношенията ми с него. Мога да възпра или да предизвикам намеса. Благодаря, Джак, само че наистина не е нужно нищо да възпираш и наистина не се нуждая от никаква намеса повече. Защо ми се оплакваш толкова дълго, ако не искаш да предприема нищо? Не искам да ми решаваш проблемите, исках само да ме изслушаш. Хейвън, поговори с някоя приятелка, ако искаш някой да те изслуша. Ние, мъжете, мразим да ни стоварите някои проблеми да не ни позволите да предприемем нищо. Това ни кара да се чувстваме зле. В такива случаи единственият начин да се почувстваме по-добре е да скъсаме телефонния указател или да взривим нещо. Така че, хайде да се разберем. Не съм добър слушател, аз съм мъж. Така е, изправих се и му се усмихнах. Искаш ли да ме почерпиш едно в някой бар? Ето това вече е друга приказка, заяви брат ми и двамата излязохме от офиса. Върнах се в апартамента си рано вечерта. Почувствах се по-добре след питието и след няколко часа в разтоварващото присъствие на Джак. Учудих се, че той не обвинява Харди, особено като се има предвид по-ранното му отношение. Не съм нито против него, нито за него, осведоми ме брат ми и наклони бирената си бутилка с издължено гърло. Ето как гледам на тази работа с Ти-Джей, или Харди е постъпил неправилно с неправилния човек. Още една голяма глътка, или е постъпил неправилно с правилния човек. Как е възможно да има основателна причина за стореното от него? По дяволите, не знам. Дай му възможност да ти обясни, само това искам да ти кажа. Според Тод Харди е палав особняк, съобщих му мрачно. Кой знае защо това накара Джак да се засмее? Е, ти си от семейство Травис, би трябвало да си свикнала с това. Всички ние, с изключение на Гейдж, сме особняци колкото си искаш. Същото важи и за Тод. Плашиш ме, отговорих аз, но не успях да сдържа тъжната си усмивка. Продължавах да се усмихвам, докато вървях към апартамента си, но бях неспокойна, мислейки за срещата си с Харди. Когато видях мигащата лампичка на телефонния секретар, сърцето ми подскочи. Приближих се и натиснах копчето, за да прослушам съобщенията си. Гласът на Харди, трябва да те видя. Моля те, обади ми се, когато се прибереш. Добре, прошепнах и за миг затворих очи. Обаче ги отворих почти веднага, защото нещо привлече вниманието ми. Нещо, което проблясваше до телефона. Озадачена се пресегнах към предмета и установих, че е гривна самолети. Гривната на Леля Гретхен. Но как се бе озовала там? Тя беше у Ник. Ник. Преди да успея да издам звук, някой се приближи зад гърба ми и нечия ръка ме стисна за гърлото. Студеното дуло на пистолет се притисна към слепоочието ми. Разбрах кой е още преди да чуя противния му глас. Пипнах те, Мари. 20-та глава. Когато човек внезапно се озове в опасно положение, мозъкът му се разделя на две. Едната част преживява създалата се ситуация, а другата се отдръпва и се опитва да анализира какво се случва. Двете части не винаги обменят информация помежду си. Затова ми отне няколко минути да се концентрирам над думите на Ник. Не може да ме пренебрегваш, кучко. Не можеш да ме държиш на страна, когато искам да те видя. Изчака да разбера, че държи нещата напълно в свои ръце. Искаше да ми докаже, че не мога да го надвия. Устата ми беше толкова пресъхнала, че не можех да дишам, а по лицето ми изби пот. Да, съгласих се приглушено. Със сигурност си намерил начин да ме видиш. Как успя? Не би могъл да се досетиш за комбинацията. Използвах мастър ключ. Всеки апартамент в сградата имаше мастър ключ в случай на непредвидени обстоятелства или ако някой забрави паролата на охранителния си панел. Единият набор ключове се пазеше в стаичката зад портиерната. Другият беше под ключ в офиса на управителите на сградата. Ванеса ти го е дала, казах невярващо. Това беше незаконно. Можеше да отиде под съд. Толкова ли ме мразеше, че рискуваше да влезе в затвора, само и само да ми отмъсти, задето е уволнена? Явно. Казах и, че трябва да ти оставя някои неща. Е, вече ми ги остави, казах немощно. Благодаря за гривната, Ник, но не трябваше да носиш и пистолета. Ти ме пренебрегваше. Съжалявам.
Държеше се така, все едно не означавам нищо за теб. Пистолетът бодна слепоочието ми достатъчно, за да ми остави белег. Не помръдвах, а очите ми се пълнеха с сълзи. Сега вече със сигурност означавам нещо, нали? Да, прошепнах. Може би беше дошъл само с намерението да ме сплаши. Само че вече се бе надъхал както винаги и гневът му непрекъснато растеше. Започнеше ли да се ядосва, яростта му растеше лавинообразно. Не можеше да се въздържа. Ти ме обрадуш ушка при развода и ме заряза в Далас, където всички ме разпитваха какво се е случило, къде си. Знаеш ли какво ми причини това, Мари? Покаша ли ти изобщо какво преживявам? Опитах да си припомня какво ми беше казала Сюзан, че страдащият от нарцисизъм винаги трябва да си тръгва като победител. Разбира се, казах задъхано, но всички смятаха, че ще си намериш по-добра партия, че не съм достатъчно добра за теб. Точно така. Никога няма да си намериш мъж като мен, Ник ме блъсна силно в стената, дъхът ми секна. Пистолетът оставаше притиснат към главата ми. Чух как изштраква предпазителят. Ти така и не се постара, промърмори той и притисна хълбоците си към задника ми. Заля ме вълна от отвращение, когато усетих ерекцията му. Никога не правеше достатъчно. Нужни са двама, за да успее един брак, а ти така и не участва, Мари. Трябваше да направиш повече. Съжалявам, промълвих аз, поемайки си накъсано глътки въздух. Ти ме напусна. Просто си тръгна от апартамента боса като скапан бял буклук, за да изглеждаш колкото може по-окаяно. За да ме зле поставиш. А после накара онзи негодник брат си да придвижи развода. Подхвърли ми малко пари и очакваше да изчезна. Правните документи не означават нищо за мен, Мари. Все още мога да правя с теб каквото си поискам. Ник, успях да промълвя, да седнем и да поговорим, ако това искаш, само махни пистоле. Млъкнах и изстенах от болка, когато усетих тъпа бяла експлозия за духото си и чух пронизителен звук. Беше ме ударил с дръжката на пистолета. С колко мъже си се чукала? Попита той. Въпросът нямаше правилен отговор. Каквото и да кажех, щяхме да се върнем на темата за Харди и предизвиканата от унижението ярост на Ник щеше да се разпали неудържимо. Трябваше да го успокоя. Да облегча нареното му его. Ти си единственият, който има значение, прошепнах. Адски си права за това, свободната му ръка стисна косата ми. Обличаш се като курва, подстригала си се като курва. Преди изглеждаше като дама, като съпруга. Само че не можеше да се справиш с това. Я се виж сега. Ник. Млъквай. Всяка твоя дума е лъжа. Всяко едно от онези хапчета, които си вземала, е лъжа. Опитвах се да ти направя бебе. Исках да имаме семейство, но ти си искала само да се махнеш. Лъжлив буклук. Както стискаше косата ми, той ме повлече по пода. Гневът му се бе разразил напълно, той крещеше мръсоти и притискаше пистолета към главата ми. Съзнанието и чувствата ми се откъснаха от случващото се, от интимното насилие, което щеше да последва. Точно както преди, само че този път супрян до главата пистолет. Питах се замаяно дали ще дръпне спусъка. Тялото му прекърши моето, когато той ме притисна с цялата си тежест. Дъхът му вонеше на алкохол, когато прошепна в ухото ми. Не пищи, иначе ще те убия. Бях скована, всичките ми мускули бяха болезнено напрегнати. Адски исках да оцелея. В устата ми нахлу вкус на метал и на сол. Ужасяващо познатото докосване на ръката му ме парализира, когато той започна да повдига полата ми нагоре. Двамата бяхме толкова погълнати от жестоката си борба, единият надвесен над другия, готов да навреди, другият съпротивляващ се с тялото и с душата си, че нито един от двама ни не чу отварянето на вратата. Въздухът потрепери от нечовешки звук, цялата стая се взриви и настана истински хаос. Успях да вдигна поглед, шията ми се изви болезнено и видях как едно мощно тяло се носи към нас, а металът се отдели от кожата ми, когато Ник вдигна пистолета и стреля. Тишина. Ушите ми бяха временно оглушали, учестеният ми пулс отекваше в цялото ми тяло. Задушаващата тежест върху мен бе изчезнала. Търкулнах се настрани и отворих замъглените си от сълзи очи. Двамата мъже се бяха вкопчили един в друг, удряха се, давеха се и си трошаха зъбите, хвърчаха пръски кръв и пот. Харди беше върху Ник и го налагаше с юмруци. Виждах как съпротивата на Ник постепенно отслабва, колкото по-сериозни са раните му, счупени кости, разкъсана кожа. Но Харди въпреки това не спираше.
Навсякъде имаше кръв. Лявата страна на Харди беше подгизнала ялено-червена. Харди. Провикнах се аз и се надигнах на колене. Харди, престани. Той не ме чу. Беше си изгубил ума, всеки импулс и всяка негова мисъл бяха насочени към унищожението. Щеше да убие Ник. А съдейки по бързината, с която изтичаше собствената му кръв, самият той също щеше да се прости с живота си. Пистолетът, избит от ръката на Ник, се бе плъзнал на няколко метра встрани. Допълзях до него и го вдигнах. Харди, моля те, остави го на мира. Стига толкова. Всичко свърши. Харди. Само че каквото и да кажех или да направех, нямаше значение. Той се бе развилнял, тласкан от неудържимия прилив на адреналин. Никога не съм виждала толкова много кръв. Не можех да повярвам, че още не е припаднал. По дяволите, Харди, имам нужда от теб. Креснах. Той спря и погледна към мен задъхан. Погледът му беше леко разфокусиран. Нуждая се от теб, повторих и, залитайки, се изправих. Приближих се до него и го дръпнах за ръцете. Ела с мен. Ела на канапето. Той се възпротиви, погледна надолу към Ник, който беше припаднал с подуто и смазано от бой лице. Вече всичко е наред, казах и продължих да дърпам Харди. В несвяст е. Свърши се. Ела с мен. Ела. Повторих думите няколко пъти, нежно и властно, и го вдигнах на канапето. Лицето на Харди бе станало пепеляво и изпито, чертите му бяха разкривени, защото убийственият инстинкт избледняваше и той започваше да усеща силната болка. Опита се да седне, но накрая просто рухна, вдигнал и умруци във въздуха. Беше прострелян отстрани, но имаше толкова много кръв, че не виждах точно къде е, нито колко сериозна е раната. Все още стиснала пистолета, изтичах в кухнята и награбих няколко сгънати кърпи за съдове. Оставих оръжието на ниската масичка и разкъсах ризата на Харди. Хейвън, попита той между накъсаното си дишане, той нарани ли те? Той. Не, добре съм, избърсах кръвта и открих раната, една очудващо малка дупчица. Но не виждах изходящата рана, което означаваше, че куршумът е вътре и вероятно бе рикоширал и увредил далака, черния му дроп или бъбрика. Идеше ми да избухна в сълзи, но успях да се овладея и затиснах раната с кърпите. Не мърдай. Ще притисна, за да намаля кървенето. Той изстена, когато натиснах. Устните му посивяха. Ухото ти. Дреболия. Ник ме удари с пистолета, но не беше. Ще го убия. Опитваше се да стане от канапето. Бутнах Харди отново долу. Не мърдай, глупчо. Ранен си. Не бива да мърдаш. Сложих ръката му върху сгънатите кърпи, за да притиска, а аз се втурнах към телефона. Набрах полицията, Дейвид и Джак, като не спирах да притискам раната. Джак първи пристигна в апартамента ми. Мили Боже! Той огледа сцената с невярващи очи, бившият ми съпруг на пода, Харди аз на канапето. Хейвън, ти си. Добре съм. Постарай се Ник да не направи нищо повече. Джак се надвеси над бившия ми съпруг с изражение, което никога преди не бях виждала на лицето му. Веднага щом имам възможност, каза му той с мъртвешки тих глас, ще те гръмна и ще те изкормя като прасе. Пристигнаха парамедиците, последвани от полицията, а охраната на сградата не позволяваше достъпа на разтревожените ни съседи. Не разбрах точно в кой момент полицията изведе Ник от апартамента, защото цялото ми внимание бе насочено към Харди. Той ту изпадаше в безсъзнание, ту отново идваше на себе си, кожата му беше студена и влажна, дишането, слабо и участено. Изглежда бе изгубил ориентация, три пъти ме попита какво се е случило и дали съм добре. Всичко е наред, промърморих аз, погалих го по рошавата коса и стиснах силно ръката му, докато единият парамедик пъхаше голяма игла в изхода за венозната система. Замълчи. Хейвън. Трябваше да ти кажа. После ще ми кажеш. Сгреших. Знам. Всичко е наред. Тихо, тихо. Видях, че иска да ми каже още нещо, но другият парамедик му сложи кислородна маска и лепенките за кабелите, които го свързаха с монитора за сърдечната дейност, после го нагласи на носилката, за да го транспортират. Започна така нареченият от спешните медици златен час, времето между прострелването на жертвата и пристигането и в спешното залечение. Ако минеха повече от 60 минути, преди да започнат да го лекуват, шансовете му за оцеляване започваха да намаляват.
Аз пътувах с Харди в линейката до болницата, а Джак ни следваше с колата си. Единствено заради Харди успях поне външно да запазя спокойствие. Пристигнахме в спешното и парамедиците отведоха Харди на носилка до първия етаж на сградата. Либърти и Гейдж вече бяха в спешното, защото Джак им се беше обадил. Допусках, че останалите от семейството ми нямаше да се забавят много. Не се бях замислила как изглеждам, с безумен поглед и цялата окървавена, но съдейки по израженията им, явно и моят вид будеше загриженост. Либърти ме наметна с сакото си и почисти лицето ми с бебешки влажни кърпички от чантата си. Когато откри подотината за духото ми, двамата с Гейдж настояха да ме прегледа лекар въпреки неистовите ми протести. Никъде няма да ходя. Оставам тук, докато не разбера какво става с Харди. Хейвън, застана пред мен Гейдж и прикова очите ми с поглед. Ще мине много време, преди да научим някакви новини. Ще изследват кръвта му, ще правят скенер и рентгенови снимки. Повярвай ми, нищо няма да пропуснеш. Сега позволи някой да ти прегледа главата. Моля те. Почистиха ме и ме превързаха, после ме върнаха в чакалнята на спешното. Както беше предрекал Гейдж, още нямаше новини. Харди беше в операционната, макар да не ни казваха за какво точно, нито колко време ще продължи. Седях и невиждащо гледах телевизора в ъгъла на стаята, питайки се дали да се обадя на майката на Харди. Реших да изчакам, докато не разбера нещо за състоянието му, надявах се нещо успокоително, вместо да й съобщя само зараняването. Докато чаках, вината ме засмука като плаващи пясъци. Никога не бях допускала, че Харди ще страда заради моите минали грешки. Ако не се бях забърквала с Ник. Ако не бях започнала връзка с Харди. Не мисли за това, чух кроткия глас на Либърти до себе си. За кое? Попитах мрачно и кръстосах крака по-турски върху пластмасовата седелка. За онова, което предизвика това изражение на лицето ти, ръката й обгърна раменете ми. Нямаш вина за станалото. Ти си най-хубавото нещо, което се е случвало на Харди. О, очевидно, промърморих аз и погледнах към вратите на операционната. Тя ме стисна лекичко. Когато ви видях двамата на партито онази вечер, не можех да повярвам колко е променен Харди. Никога не съм го виждала толкова спокоен и щастлив. Чувстваше се удобно в кожата си. Не вярвах, че някой някога ще може да направи това за него. Либърти. Нещо се обърка през последните няколко дни. Татко и Чичо ти Джей. Да, знам за това. Чърчил ми каза. Освен това ми разказа и какво се е случило днес, това трябва да узнаеш. Какво? Мисля, че би трябвало Чърчил да ти каже, тя ме побутна към входа на чакалнята, където тъкмо влизаха баща ми и Джо. Либърти се изправи и махна на татко да дойде при нас. Той седна до мен. Въпреки гнева ми и усещането, че ме е предал, аз се облегнах на него и положих глава на рамото му, вдъхвайки татковия мирис. Какво се е случило, тиквичке? Попита той. Започнах да му разказвам. От време на време той вдигаше ръка и леко потупваше моята. Беше изумен, че Ник е способен да извърши такава лудост, и ме попита какво го е тласнало към такава крайност. Понечих да му обясня, че Ник винаги е бил такъв, че насилието му над мен е сложило край на брака ни, но реших, че ще е по-добре да отложим този разговор за по-подходящо време и място. Затова само поклатих глава, свих рамене и отговорих, че нямам представа. И тогава татко ме изненада, като каза. Знаех си, че Харди ще се види с теб тази вечер. Вдигнах глава и го погледнах. Така ли? Откъде? Обади ми се към 5 часа днес. Каза, че съжалява, задето е приел сделката, и че вече се е обадил на Ти-Джей, за да я отмени. Обясни, че в събота не е разсъждавал трезво и че това е грешка и за двете страни, за нас, че сме му предложили, и за него, че е приел. Бил е прав, отговорих кратко. Така че сделката отпада, заключи татко. О, не, не е така. Намръщих се. Ти ще спазиш думата си по сделката. Въпреки всичко ще се погрижиш Харди да наеме земята на справедлива цена и ще кажеш на Ти-Джей да забрави за премията си. Ако го направиш, ще съм склонна да ти дам още един шанс да опитаме да възстановим официалните си отношения между баща и дъщеря. Бях твърдо решена поне веднъж през живота си Харди Кейдс да получи всичко. И ти ще продължиш да се срещаш с него. Да. Баща ми се подсмихна. Вероятно не е лошо предвид онова, което той ми каза за теб. Какво? Какво ти каза? Баща ми поклати глава.
Помоли ме да си остане между нас. Вече спирам да се меся. Само. Засмях се несигурно. Само какво? По дяволите, татко, защо реши да спреш да се месиш точно когато знаеш нещо, което искам да чуя? Мога да ти кажа само следното, двама мъже са се обръщали към мен във връзка с чувствата си към дъщеря ми. Единият беше Ник. Не повярвах на нито една негова дума. Не защото ти не заслужаваш да бъдеш обичана, а просто защото Ник не беше способен на това. Но Харди Кейтс, макар да е негодник и най-обикновен бачкатор, днес му повярвах. Не се опитваше да ме измами. Просто ми обясни как стоят нещата. Уважавам това. Каквото и да решиш да правиш с него, ще уважа твоето решение. Минаха 2 часа. Крачех, седях, гледах телевизия и ближех кафето с вкусно изгоряло, с суха сметана и с подсладител. Когато вече имах чувството, че ще се пръсна от напрежението на неизвестното, вратата се отвори. На прага застана висок хирург с побеляла коса и погледът му обходи стаята. Има ли някой от семейството на Харди Кейтс? Изстрелях се при него. Аз съм годеницата му, реших, че така ще изкопча малко информация. Хейвън Травис. Доктор Уайтфилд. Ръкувахме се. Господин Кейтс май е посегнал този път на неприкосновения си запас от късмет, каза хирургът. Куршумът е пробил дълъка, но няма други засегнати органи. Това е направо чудо. Аз очаквах да се е повъртял повече, но за щастие не е. След като извадихме куршума, направихме относително просто зашиване на дълъка и го спасихме целия. Предвид възрастта на господин Кейтс и отличното му здраве няма причина да очакваме каквито и да било усложнения. Ще остане в болницата около седмица, а после ще са нужни още 4 до 6 седмици, преди раната да заздравее. Очите и носът ми засмъдяха. Изтрих очите си с ръкав. Значи случилото се няма да му създава проблеми в бъдеще. Няма да има проблеми с дълъка или нещо подобно. Очаквам да се възстанови напълно. О, Боже! Въздъхнах дълбоко. Това бе един от най-хубавите мигове през живота ми. Не, несъмнено бе най-хубавият. Бях наелектризирана, немощна и без дъх. Докторе, изпитвам такова огромно облегчение, че направо ми се повдига. Това възможно ли е? Или се дължи на облегчението, мило каза доктор Уайтфилд, или на кафето в чакалнята. Бих заложил повече на кафето. Съгласно болничните правила, пациентите от интензивното отделение можеха да имат посещения 24 часа в денонощието. Уловката беше, че имаш право да оставаш само по 15 минути на всеки час, с изключение на специалните обстоятелства, които можеха да бъдат определени от служителите в болницата. Помолих Гейдж да използва влиянието си, за да ми уреди правото да идвам по всяко време. Моето желание явно развесели брат ми, който ми напомни как преди време съм възразила срещу това да използва влиянието и парите, за да осигури специално отношение. Отвърнах, че когато си влюбен, лицемерието надвива принципите. Гейдж ме увери, че разбира, отиде и получи специално разрешение да стоя при Харди колкото искам. През по-голямата част от нощта дремах на фотьойла до леглото на Харди. Проблемът беше, че болницата е най-неподходящото място на света да поспи човек. На всеки час влизаха медицински сестри, сменяха торбичките на системата, проверяваха мониторите и измерваха температурата и кръвното налягане на Харди. Аз обаче приемах охотно всяко прекъсване, защото ми беше приятно да чувам отново и отново колко добре се справя Харди. На зазоряване дойде Гейдж, който каза, че ще ме откара в апартамента ми, за да си взема душ и да се преоблека. Не исках да оставям Харди, но съзнавах, че изглеждам като улично коте, така че май не беше зле да се поуправя. Когато се върнах към 7, Харди се беше събудили, слабо казано, не беше никак доволен, че се намира в болницата и е вързан за мониторите. Влязох насред спора му с една медицинска сестра, настояваше тя веднага да му свали системата и категорично отказваше болкоуспокояващите, от които очевидно се нуждаеше. Не искал да го будат и да го мушкат. Чувствал се прекрасно. Нуждаел се само от превръзка и от пликче след. На сестрата явно и беше приятно да спори с едрия и си неок мъж, оставен на нейната милост, и изобщо не можех да я виня за това. Той изглеждаше изгубен, малко разтревожен и страшно привлекателен. И беше мой. Харди Кейтс, заявих аз, влизайки в стаята. Дръж се прилично, или ще ти настъпе Маркочето.
Сестрата явно се стресна от лишеното ми от състрадателност поведение. Само че когато погледът на Харди срещна моя и помежду ни просветнаха силни искри, той се отпусна успокоен. Нежното убеждаване не би могло да постигне такова нещо. Това върши работа само когато човек диша през въпросното маркуче, осведоми ме той. Приближих се до нощното му шкафче и взех таблетките Викодин, които сестрата се опитваше да го убеди да изпие с чаша вода. Изпи ги и никакви спорове, наредих му. Той се подчини и стрелна с поглед медицинската сестра, която леко бе извила вежди. Дребничка е, осведоми я Харди, но е много люта. Медицинската сестра излезе, явно чудейки се защо ли такъв готин тип не си е намерил по-готино гадже. След като вратата се затвори, аз се засуетих около Харди, оправих му завивките, наместих му възглавниците. Той не откъсваше поглед от лицето ми. Хейвън, измъкни ме от тук, промърмори той. Никога до сега не съм лежал в болница. Не мога да понасям да лежа вързан към тези глупости. Трябва само да се отпуснеш и да се оставиш на процедурата, казах аз, за да се измъкнеш от тук много по-бързо. Ще се държиш ли прилично, ако се гушна при теб? Без никакво колебание Харди се премести в единия край, пъшкайки от болка. Аз събух сабото си, внимателно се пъхнах до него и положих глава върху свивката на ръката му. Той въздъхна дълбоко и доволно. Зарових носа си в топлата му шия и вдъхнах мириса му. Харди миришеше на антисептик и на лекарства, все едно се бе напръскал с одеколон болница. Само че някъде под тази стерилност долових и познатия негов мирис. Харди, промърморих, галейки китката му, защо прие онази глупа възделка на татко и на Ти-Джей? И защо я отмени? Ръката му намери моята и дългите му пръсти я обгърнаха. Малко откачих, след като видях баща си в петък през нощта. Така ли? Не съм забелязала. Измъкнах го под гаранция, откарах го в хотел и му оставих малко пари. Наредих му да се разкара. Но онова, което не ти казах, а трябваше. Двамата си поговорихме няколко минути. И той ми каза. Харди замълча и стисна ръката ми по-силно. Чаках, а той неспокойно си пое няколко пъти въздух. Той се вбеси, когато му обясних какво ще му сторя, ако някога отново позвани на мама, промърмори Харди. Заяви, че било смешно да го чуе от мен, понеже аз съм бил причината изобщо да се оженят. Мама била престанала да излиза с него, обаче после се върнала, понеже била бременна. Аз съм бил виновен, задето се е хванала с този кучи син. Целият ти живот е бил истински ад заради мен. Страдала е. Не, Харди. Надигнах се и вперих поглед в тъмносините му очи. Усещах болезнено състрадание в гърдите си. Знаеш, че не е така. Знаеш, че вината не е твоя. Но е вярно, че ако не съм се появил, мама е нямало да се омъжи за него. А щом се е докопал до нея, животът ти е бил съсипан. Разбирах чувствата на Харди, макар да не бях съгласна с логиката му. Само че той нямаше да преодолее болката и рационалното си чувство за вина с удобни баналности. Нуждаеше се от време и от любов, за да приеме истината. Аз можех да му дам предостатъчно и от двете. Харди целуна главата ми. Гласът му прозвуча дълбок и дрезгав. Ненавиждам факта, че съм негов син. Мразя половината от себе си, която е от него, и усещам, че тази моя лоша, ниска и безполезна половина, ме прави кучи син. Затова когато Чърчил и Ти-Джей ми се обадиха за сделката, си казах защо пък не. И без друго щях да те напусна. Защото те обичам твърде много, за да те повлека с себе си към дъното. Ръката ми се плъзна, за да погали суровото очертание на челюстта му. И защо промени намерението си? Прошепнах. След като се поуспокоих и имах възможност да размисля, разбрах, че те обичам достатъчно, за да опитам да те заслужа. Заради теб съм готов на всичко, готов съм да бъда всякакъв. Снощи дойдох в апартамента ти, за да те моля да ми дадеш още един шанс. Целият треперех, защото се опасявах, че няма да ми простиш петъчната нощ. Изчервих се, когато си спомних дългите еротични часове с него в мрака на спалнята му. Разбира се, аз искам да кажа, че няма какво да ти прощавам, гласът ми се снижи до засрамен шепот. Аз исках да направя всичко това с теб. Тялото му стана толкова топло, че се запитах дали и той не се изчервява. Помислих си, че може би ти е дошло прекалено. Бях доста краен. А след онова, което си преживяла с Ник. Е, боях се, че след това няма да ме искаш в живота си.
Затова дойдох в апартамента ти, за да ти кажа колко съжалявам. И колко нежен ще бъда от тук нататък. Дори да не ме искаш сега, ще ми се. Просто да ми позволиш да бъда близо до теб. В случай, че ти потрябвам за нещо. Никога не го бях чувала да говори толкова смирено, никога не си бях представила, че това е възможно. Придърпах лицето му към своето, докато носовете ни почти се докоснаха. Нужен си ми за много неща, Харди. Нужен си ми за цял живот. Той ме целуна очудващо силно, а устата му беше топла и взискателна. Обичам те, прошепнах. Като доказателство за огромната сила на този мъж, въпреки загубата на кръв, лекарствата и лишената от романтика болнична среда, той предприе някои доста сериозни действия спрямо мен. Не дай, спрях глас с несигурен смях, докато свободната му ръка дръзко бродеше по тялото ми. Ще се включи алармата на монитора на сърцето ти. И ще ме изритат от тук, защото застрашавам възстановяването ти. Харди обаче не ми обърна никакво внимание и естествено правеше каквото си иска. Знаеш ли, леко се извих аз, докато целуваше шията ми, казах на лекаря, че съм ти годеница, за да ме пуснат да стоя при теб. Никак не ми се иска да те превръщам в лъшкиня, Харди приглади косата ми. Обаче след случилото се с нощи, ти сигурно изпитваш признателност към мен и аз не искам да се възползвам. Затова утре, когато признателността ти избледнее, най-вероятно ще те помоля да се омъжиш за мен. Най-вероятно ще се съглася, казах му. Харди допря челото си до моето и аз потънах в сияйните сини дълбини на очите му. Скоро ли? Прошепна той до устните ми. Когато поискаш. По-късно си казвах, че предвид миналия ми опит сигурно би трябвало да ме тревожи мисълта, че ще се омъжвам отново. Но с Харди всичко беше различно. Любовта му не поставяше условия, а това според мен е най-големият дар от едно човешко същество за друго. Знаеш ли, казах му през първата ни брачна нощ, аз съм си точно толкова аз, когато съм с теб, колкото и когато не съм с теб. И понеже Харди разбра какво искам да му кажа, той ме притисна в прегръдка, до сърцето си. Епилог. Говори по телефона, госпожо Кейтс, осведоми ме секретарката на Харди. Но поръча да влезете веднага, щом дойдете. Намирах се в офиса на Харди в небостъргача в Фанин, сграда от алуминий и стъкло, която прилича на две сглобени парченца от пъзел. Благодаря, отговорих на секретарката, приближих се към вратата на кабинета на съпруга си и влязох. Харди седеше на бюрото си, а сакото му бе небрежно метнато на един стол. Вратовръзката му бе разхлабена, ръкавите на ризата му, навити нагоре по мускулестите му ръце в опит да се почувства по-удобно в ограничаващото го делово облекло. Бачкатор, помислих си и усетих собственическа наслада. Женени бяхме отблизо година, а още не можех да свикна с факта, че е мой. Бракът ни по никакъв начин и в нито едно отношение не приличаше на брака ми с Ник. Ник вече не представляваше заплаха нито за мен, нито за когото и да било, тъй като го осъдиха по две обвинения в насилие и го изпратиха в затвора. Ванеса Флинт напусна Хюстън. Последно научих, че била помощник управител на фирма за изкуствени торове в Марфа. Не отделях много време на миналото. Едно от малките блаженства, което ние, хората, приемаме наготово, е способността ни да приемаме болката, без да я преживяваме отново. А другата рана, онази на духа ни, вече е излекувана. Отнасяме се внимателно към тези белези от рани на другия. И се наслаждаваме на брака си, който и двамата градим всеки ден. Искам да изкопчиш от тях точно каква течност възнамеряват да напомпат в тази пукнатина, чух да казва Харди. Аз едва сдържам усмивката си и си казвам, че вече би трябвало да съм свикнала с нецензурно звучащата терминология на петролния бизнес. Не ме интересува толкова дебитът, колкото какви добавки използват, Харди млъкна и се заслуша. Да, 5 пари не давам за технологичната тайна на симулацията. Нали мен ще ме пържи агенцията за опазване на околната среда, ако водата се замърси? Той млъкна, когато ме видя, и по лицето му се разля сияйна и ленива усмивка, от която винаги леко ми се завива свят. Ще довършим по-късно, каза той в слушалката. Нещо възникна. Добре. Харди остави телефона и заобиколи бюрото. Полуприседнал, полуоблегнат на ръба той се пресегна, за да ме придърпа между бедрата си. Момичето с кафявите очи. Симулация значи. Вдигнах глава и обгърнах шията му с ръце. Това са начините за добив на труднодостъпен нефт от залежи с ниска пропускливост,
побърза да ми обясни той. Вкарваш течност в отворена кладенеца, докато тя не разшири подземните пукнатини достатъчно, за да може нефтът да излезе навън, ръката му се плъзна отстрани на тялото ми и по бедрата. Работим с нова група за хидравлично раздробяване. Можеше да довършиш разговора си, промърморих. Не исках да скучаеш. Ни най-малко. Обичам да те слушам да говориш за бизнес. Винаги звучи много рискей. Не знам какво означава рискей, ръката на Харди се спусна под опето ми, но ми се струва, че съм го правил няколко пъти. Притиснах се към него. Означава преливащ от сексуални намеци, обясних. Ти си рискей през целия си живот като зрял мъж. Сините му очи заискриха. Но вече само с теб, целуна ме бавно, все едно думите му се нуждаят от илюстрация. Хейвън, миличка. Как мина прегледът ти? Напоследък обсъждахме възможността да имаме дете. Струваше ми се, че Харди иска, но е предпазлив, а пък аз явно усещах някакъв биологичен императив. Исках да имам дете от него. Исках да си имаме свое семейство. И каквото и да ни е подготвил бъдещият ни живот, знаех, че ще се справим заедно. Лекарят каза, че съм напълно здрава и готова. Останалото зависи от теб. Той се засмя и ме придърпа по-наблизо. Кога започваме? До вечера. Наклоних глава лениво, докато той прокарваше устни по шията ми. А какво ще кажеш за обедната почивка? Няма начин. Искам музика за настроение и предварителна игра. Усетих как устните му се извиват в усмивка, долепени до шията ми. Но когато вдигна глава и ме погледна в очите, усмивката му се стопи. Хейвън. Не знам дали ще бъда добър баща. Ами ако не се справя? Бях трогната от загрижеността на Харди, от непрекъснатия му стремеж да бъде мъжът, когато смята, че заслужавам. Дори когато не бяхме на едно мнение, никога не се съмнявах, че ме обича и уважава. И знаех, че никой от двама ни не приема другия за даденост. Вече бях разбрала, че човек не може да бъде истински щастлив, ако не е познал мъката. Всички ужасни неща, които двамата с Харди преживяхме, бяха създали място, където може да вирее щастието. Да не говорим за любовта. Толкова много любов, че сякаш у никой от двама ни не оставаше място за горчивина. Според мен фактът, че толкова се притесняваш за всичко това, означава, че най-вероятно ще бъдеш страхотен. Харди се усмихна и ме придърпа на сигурно място под подслона на тялото си. Стисна ме здраво, а на мен ми беше толкова приятно. Решено е. Ще бъде през обедната почивка, скъпа. Грабвай си чантата. Ще имаме време за предварителна игра, но не и за музика за настроение. Освен ако не намериш нещо по радиото в колата, докато пътуваме към апартамента. Обърнах се да намеря устните му и установих, че е почти невъзможно човек да се усмихва и да се целува едновременно. Нямах никакво намерение да споря. Че на кого му е потрябвала музика за настроение. Казах. Няколко минути по-късно вече бързахме към къщи.